Добро утро! Новата седмица започва с нас. Първи сме с Симеон Иванов. Благодарим ви, че сме заедно. Очакваме още едно интересно предаване. Чака до 9:20. Понеделник, 22 април. Здравейте! Кристиан Гаров е редактор на предаването. Ето какво следва. Конституционните казуси и правни недомислици в действие. Избегнахме кризата, но какви ще са последиците и следващите големи решения в сферата на съдебната реформа и законотворчеството? Анализ на конституционалиста професор Екатерина Михайлова. Митове и реалности за държавните финанси и икономика. Кой и къде е слонът в стаята, който отказваме или не можем да видим? Бившият вице-премьер Николай Василев ще бъде наш гост. Дали овладяно, макар и временно, напрежението между Иран и Израел, ще коментира професор Владимир Чуков, а за ефекта върху международната среда от новата мултимилиардна помощ от щатите ще разговаряме с Димитър Гърдев и Велизар Шаламанов. Междувременно и за развитието и разпространението на коклюша ще говорим, който за съжаление доведе и до първи смъртни случаи през последните дни. Ваксините ли са ключа? Инфекционистът доктор Трифон Вълков ще е тук. А сега погледи към днешната ни анкета. Питаме ви нещо. Отговор, впрочем, на този въпрос очакваме в днешния ден. Знаете, след сагата с указите за смяна на двама министри на външните работи и на земеделието и отказът, поне за сега, на президента да ги подпише, има ново предложение от служебния премьер Димитър Главчев. Именно той да оглави Министерството на външните работи. Днес президента и Главчев трябва да се срещнат. Влече ги явно министър-председателите към поста на външно министерство. Припомняме, че такава заявка имаше от страна на Мария Габриел в едни времена, които още очаквахме ротация, но вече средата е съвършено различна. Както и да е, да погледнем към новините по света и у нас и първите акценти. Владимира Илиева в студиото. Добро утро! Добро утро, аз почти ще повторя това, което казахте. Днес започва важна политическа седмица. Очаква се държавния глава Румен Радев да издаде укази за промени в правителството и да стане ясно кой ще бъде външния министър. Последното предложение на служебния премиер Димитър Главчев, Христина ти вече каза, но ние да кажем, беше самият той да вземе поста и на дипломат номер едно, което президентът пък определи като авангардно предложение. А от света за експлозии в Одеса съобщава местен информационен канал. Според публикацията в града обявена въздушна тревога, но тази информация не е потвърдена от официалните власти. Тези още новини след малко в първата емисия. Важни и неща, след малко и още информация в спорта, защото важни мачове се изиграха. Сега ще ни каже Моника. Добро утро! Не само футболни мачове важни се изиграха, и боксови, защото Йордан Морехон осигури първи медал за България от Европейското първенство по бокс в Белград. Нургил Салимова пък завърши с реми турнира на претендентките по шахмат. И както ти каза, важни мачове, един от които Реал Мадрид срещу Барселона, победа за белия балет в последното Ел Класико с 3 на 2. Знам, че не ти е приятна тази тема, Моника, но само лоши новини ми казваш. Аз повече няма да те питам абсолютно нищо, защото някакси не ми се получават нещата. Добре, ще си мълчим половин час. Симеон ще те пит. Хубавите спортни новини са винаги около 6:30 в нашето предаване. Междувременно времето не е с нас, но Павлета Терзийска е с нас. Добро утро, какво ни очаква? Добро утро. Все така променливо ще се задържи времето и в близките дни. Ще има и слънчеви часове, нови валежи. Причината са поредица от циклони, които преминават през Балканския полуостров. Подробностите вижте сега. Здравейте! В сутрешните часове днес ще превалява все още на места в Североизточна България. Минималните температури ще са между 4 и 9 градуса, а максималните между 14 и 21. Ще бъде ветровито, с умерен в Дунавската равнина и Източна България, силен вятър от запад-северозапад. Облачността ще е променлива, често намаляваща и до слънчево. И в планините ще преобладава слънчево време с изолирани превалявания в масивите от Западна България, но ще бъде много ветровито. И в близките дни времето ще остане твърде променливо, типично за пролета. Ще има и слънчеви часове, но и валежи, като по-интензивни ще са през предстоящата нощ и утре. В сряда ще превалява на по-малко места и предимно слабо, но в четвъртък и в петък отново се очакват проливни валежи и гръмотевични бури. Такава е прогнозата за времето. Следват новините с Владимира Илиева. Как
Как промените в Конституцията повлияха върху политическите процеси у нас? Анализ на професор Екатерина Михайлова. Колко далече е България от еврозоната и как политическата криза се отразява върху икономиката? Гостува бившият вицепремиер Николай Василев. Какви са международните реакции след като Съединените щати отпуснаха 61 милиарда долара помощ на Украйна? Коментар на Велизар Шаламанов и Димитър Гъртев. За разпространението на коклюш, опасността от епидемия и вакцинацията срещу заразната болест. Разговор с доктор Трифон Вълков. Както видяхте, доста теми, доста интересни гости в днешното понеделнишко предаване. Ще се радваме да сте в нашата компания до 9:20. Можем да бъдем заедно и онлайн. В Фейсбук страницата на Деня започва, задавате вашите въпроси и коментирате. А пък, ако сканирате QR-кода, който след малко се надявам, че ще се появи на екраните или на u.bnt.bg, ще може да гласувате в анкетата ни. Днес ви питаме дали според вас и дали одобрявате министър-председателя, служебния премиер, да оглави и външно министерство. Започваме директно да връщаме лентата назад, защото след малко ще направим обзор и на процесите около това министерство. Интересно интервю даде служебния премиер в петък в Панорама пред Бойко Василев, в което това беше една от основните теми. Макар че след интервюто броени часове по-късно видяхме друго решение и на практика други заявки от негова страна. Последното предложение, както виждате в анкетата, той да го е външно министерство, след като първият избран титуляр отпадна поради лични причини, вторият служебен министър, за съжаление, поради някои проблеми в неговата работа, които намира премиера, е предложен да бъде освободен. Даниел Митов от ГЕРБ, заместник-председател на партията, не може да стане външен министър. Та за сега четвърто предложение. Димитър Главчев. Кастинг за министър. Нали нямаше кастинг за министър? Добре, да. Така, това е и началото на обзора на нашите новини в днешния ден, защото в вчерашния имаше, разбира се, очаквания за резултата от поредната среща, която предстои през днешния ден. Големият въпрос е дали Румен Радев ще подпише указ за назначаване на премиера Главчев и като външен министър в собствения му служебен кабинет. Всъщност и нови изненади са възможни в днешния ден. Не е нещо, което не може да се очаква предвид обстоятелствата, които избори Симеон до момента. Не закъсняха, разбира се, и политическите коментари. Нека да видим сега обобщението. Трябва или пък не служебният министър-председател да поеме и поста на дипломат номер 1 на България и какво ще последва от окончателното решение на държавния глава. Трябва президента и премиера Главчев, крайна сметка, да се уточнят. Знаете, президента заяви ясно, че очаква финалното решение на премиера Главчев утре. Президент също така много ясно подчерта, че това решение той да бъде и външен министър му се струва странно, така че утре ще видим от тяхния разговор какво крайна сметка е решил премиерът. Негова е думата в момента и отговорността. В първо интервю за БНТ след назначаването и за външен политически съветник на премиера Главчев, Меглена Пукчиева призна, че на нея също е бил предложен както поста на външен министър, така и други министерски кресла, но тя е приела само настоящата си позиция на съветник. Ситуацията в държавата в момента определи, като цитирам, неприятна и недобра. Искрено се надявам в най-скоро време, най-бързо да се намери добро решение. Поискано мнение, дадено от моя страна и съответно, пак казвам, очаквам да има бърз резултат, бързо решение по темата, защото изглеждаме недобре навънка, особено след поредицата, след управлението, което приключи без ротация, с натрупаните оттам проблеми, с усъкътената конституция. На премиера дала съвет да назначи повече експерти в сферата на външната политика, ако поема и този пост. Според вицепрезидента Иляна Йотова, не външнополитическата ориентация на страната, която е ясна отдавна, а изборите в чужбина са основната причина да се държи толкова много на това, кой ще е външен министър. Обикновено в една такава ситуация, когато премиера е и външен министър, това означава, че държавата е в изключително нестабилна политическа ситуация, че няма доверие между партии обикновено, когато има съвпадение на едното с другото. В случая дори става въпрос и за служебен кабинет. От толкова много професионални дипломати, които има в България и които определено са гордо за нас в професионално отношение, да няма кой да сложат за външен министър, не ми се струва вероятно.
И в тази цялата ситуация, всъщност единственият гарант за спазването на основния закон и на Конституцията се явява президентската институция и президента Радев. Споредни нападки срещу ГЕРБ и ДПС по темата пред Георги Любенов се изказаха от ППДБ и Има такъв народ. Когато ние индикирахме много ясно пред обществото и пред президента, че вътрешният министър, този вътрешен министър е проблем за честността на изборите, президента каза, че не може да се намеси. Сега, когато трябваше да смени външния министър, президента каза, не, няма да сменя външния министър. Оказва се, че президента има влияние, но не иска да го прилага, което означава само едно. Има много ясна договорка между господин Певски, господин президента и господин главния прокурор. Външно министерство в момента поради други обективни причини е изключително важно. ГЕРБ искат да го овладеят. Повечето министри са на ГЕРБ и отзад в сенките прозира ДПС, нали, в тази ситуация. Това обаче е заслуга на ПП и ДБ, защото ако не бяха променили конституцията, сега кабинетът ще да бъде независим. Тези три формации ГЕРБ, ПП, ДБ и ДПС направиха всичко възможно президента да няма нищо общо с служебните кабинети. Дали така? След трета поредна среща, президент служебен премиер утре, развръзката предстои. Както казахме, коментарите и днес в нашето предаване. Очакваме, разбира се, и политическите отговори на въпросите, които бяха поставени. Нещо друго, което обаче в неделния ден беше от гледна точка по-скоро на една морална подкрепа, която всички миряни продължаваме да, и вярващи християни продължаваме да усещаме 40 дни след като патриарх Неофит ни напусна. Вчерашния ден в столичната катедрала Света Неделя бяха отслужени за обкона литургия панахида в памет на негово светещество, патриарх Неофит, който, както казах вече, ни напусна преди 40 дни. Паметта му почетоха вчера много миряни, митрополитите, както и служебния премиер и председателят на Народното събрание. От Светия Синод съобщиха, че днес най-вероятно ще бъде утвърдена и листата от епископи, от които на 19 май в Сливен ще бъдат избрани двама. Вижте още по темата. Украсен с бели цветя и с запалени свещи. Така гробът на патриарх Неофит посрещна 40-тия ден от смъртта му. Ден много важен, тъй като именно днес, ако човек е заслужил, бива прият в райските селения. Столичната катедрала Света Неделя се оказа тясна за хората, дошли да почитат негово светейшество. С безкрайна любов и признателност за това, че беше нашия патриарх. Изключително духовен и интелигентен човек. Липсва ни. Благ човек, който нямам думи. В 9 започна за упокойна света литургия в памет на патриарха. Отслужия наместник-председателят на Българската православна църква, врачанският митрополит Григорий. Участваха всички митрополити от Светия Синод, с изключение на двама – Игнатий и Йосиф. Малко след 11 започна и панихидата. На нея, за да отдадат почет на негово светейшество, присъстваха служебният премиер Димитър Главчев и председателят на Народното събрание Росен Желязков. Словото си митрополит Григорий припомни, че патриарх Неофит ще остане като истински образец за човек, монах, християнин, архиерей и първосветител на нашата църква. След това отвън пред гроба беше отслужен трисаги в памет на патриарха. Ние отправяме своята съборна молитва към Всеподателя Бога да му дарува Царство Небесно. Това Царство Небесно, което той очакваше, това Царство Небесно, заради което той наистина живееше. Всяко като го помня с неговата доброта, милосърдие и обич, която предаваше към нас архиереите и към всички, които бяха му поверени от Бога люди. Изключителен човек, роден за патриарх. Господ да го приеме там, където са праведниците, да му въздаде за неговото търпение, за неговата любов, за неговия труд, за неговото смирение. Митрополит Йоан, който временно управлява и Сливенска епархия, каза, че утре синода ще се занимае с списъка на досто избираемите епископи, от които на 19 май в Сливен трябва да бъдат избрани двама. Очаква се утре листата да бъде утвърдена. Колкото до ревизията, която трябваше да извърши там, каза. Вижте, това изисква време, изисква и така сериозна подготовка, така че каквото бъде готово, ще бъде. Каквото не бъде, да даде Господ новия титулярният избран митрополит да го продължи. Митрополитите коментираха и вандалския акт на 37-годишния Иво Димитров. Бог да помага и да бъде милостив към този, който извърши прогаването на гроба на него стеж с българския патриарх Неофит. А днес пред гроба се нареди дълга опашка от хора, които търпеливо чакаха, за да се поклонят пред патриарха и да целунат кръста му.
Сега към голямата международна тема. Днес доста международна политика ще има в предаването ни. Първо с професор Владимир Чуков ще говорим за процесите в Близкия изток и по-специално между Иран и Израел. След това с Велизар Шаламанов и Димитър Гърдев ще обсъждаме новия рекорден по своите размери пакет от финансова помощ на щатите, насочен към Украина, 61 милиарда в тази посока, над 20 за Израел, около 8 за Индо-Тихоокеанския регион. За първи път от година и половина, всъщност, след продължили немалко преговори, 6 месеца тежки преговори, Вашингтон всъщност е на крачка от този изпращан този мащабен пакет военна помощ за Украина. Силно критикувано това, което можем да добавим, беше това забавяне не от малко, пък и някакси Европа като че ли изчакваше да види какво ще се случи там. Както винаги, за съжаление, Европа изчаква и действа след това, в което е нейната стратегическа слабост. Нека да видим още по темата. 311 гласа за и 112 против. Конгресмените в Камарата на представителите решиха да отпуснат първи от 18 месеца пакет военна помощ на Украина. Законопроектът е на стойност близо 61 милиарда долара. 23 от тях ще бъдат използвани от Съединените щати за попълване на складовете с оръжейни запаси и други военни стоки. Това ще позволи на Вашингтон в бъдеще отново да изпраща техника, оръжие и муниции на Киев. 14 милиарда са предвидени за закупуване на модерни оръжейни системи за украинската армия. 11 ще се използват за финансиране на американските бази в Европа, в които Вашингтон обучава украински войски. Под формата на заем Киев ще получи 9 милиарда за невоенни цели, включително изплащането на пенсии и заплати. Предвижда се замразени руски авуари също да бъдат дадени на Украина. Призовавам Сената бързо да изпрати законите на бюрото ми, за да ги подпиша и бързо да изпратим оръжие и оборудване на Украина, за да посрещне неотложните нужди на бойното поле. Очаква се Сената да гласува във вторник или сряда. След като закона бъде подписан и от президента Байден, част от помощта може да бъде изпратена почти незабавно. Според анонимен източник от Пентагона, поисканите от Киев системи за противовъздушна отбрана, 155-мм артилерийски снаряди и други боеприпаси и сега се съхраняват в базите в Европа. Тази подкрепа значително ще засили възможностите на нашите въоръжени сили. Украина има възможност да спечели войната, ако получи оръжията, от които се нуждае, от които хиляди войници се нуждаят. Европейския съюз и НАТО приветстваха решението. Гласуваната снощи подкрепа няма да е достатъчна, за да бъдат отблъснати руските сили, но значително ще подпомогне военните действия. В момента Русия контролира около 18% от украинската територия. Според Москва, новото законодателство само ще задълбочи кризите. Решението беше очаквано и прогнозируемо. Това още повече ще обогати Съединените щати и още повече ще разори Украина, ще доведе до повече загинали украинци по вина на режима в Киев. Говорителката на Руското външно министерство Мария Захарова обвини Вашингтон, че все по-дълбоко навлиза в хибридната война срещу Русия. По думите и Съединените щати искат Украина да се бори до последния украинец. И точно това постигат с отпускането на още военна помощ. Защо април ни мъчи с това дъждовно и студено време? До кога ще е така? Какви са температурите днес, които ни очакват? Все въпроси към Павлета Терезийска. Чуйте сега отговорите. Добро утро. И в близките дни времето ще остане твърде променливо, типично за пролета. Ще има и слънчеви часове, но и много валежи, а причината е поредица от циклони, които ще преминат през Балканите. В сутрешните часове днес ще превалява все още на места в Североизточна България. Минималните температури ще са между 4 и 9 градуса, в София около 5, максималните между 14 и 21. Ще бъде ветровито, с умерен в Дунавската равнина и Източна България, силен вятър от запад-северо-запад. Облачността ще е променлива, често намаляваща и до слънчево. И в планините ще преобладава слънчево време с изолирани превалявания в масивите от Западна България, но ще бъде много ветровито. А циклонът, донесъл почти повсеместни валежи в нашата страна вчера, ще се премества на северо-исток и днес ще вали само в северните райони от Балканите. Но на прогностичната карта се вижда нова валежна зона на тъпенините, свързана с друг циклон, който ще се премества на изток и ще донесе
нова порция интензивни валежи и в нашата страна през нощта срещу вторник и във вторник. В сряда ще превалява на по-малко места и предимно слабо, но в четвъртък и петък отново се очакват проливни валежи и грамотевични бури. Такава е прогнозата за времето. Останете с Денят започва. Въпросът на въпросите задаваме към вас, уважаеми зрители, днес за вашето лично мнение, а пък след това ще видим какво ще бъде и мнението на президента, защото трябва да подпише или, естествено, да не подпише указите за промяна в две министерства. Има предложение вече на масата Димитър Главчев да поеме и Министерство на външните работи, предложение, което дойде от самия него. Виждаме и временните резултати на въпроса дали одобрявате това негово предложение. Повечето от вас отговарят с не, 75%. Да, една четвърт отговарят с да. Да направим пак уточнението, винаги, когато говорим за политика, е редно да кажем, че това са непредставителни извадки. Това не е чиста социология, не се провежда по критериите на социологическите поручвания, но за сметка на това, тук гласуват доста зрителите на Денят започва. Малко по-късно ще видим как се развива гласуването. Ще коментираме тези конституционни казуси с професора Екатерина Михайлова, преподавател по конституционно право, човек с опит в политиката. Всичко това за по-късно, сега към едни и други неща, които се случват в нашата страна, независимо какво е в политиката, по пътищата, в градовете ни, едни и същи лоши практики. Вижте за какво става дума. Насочваме се към Хаинбоаз, прохода Хаинбоаз, ремонт на пътя и изхвърляне на асфалт в гората, буквално и преносно. Ето виждате как черният асфалт се трупа там, където никога няма да бъде разграден. Сега, това, което, понеже клипът придоби изключително популярно за вчерашния ден, на някой, който от шофьорите, който е изчаквал на прохода на републиката е заснел работниците. Разбирам, че обяснението на фирмата или на работниците, не си спомням конкретно, е, че са искали по-бързо да пуснат движението и не са изчаквали машината, която е трябвало да събере стария асфалт и да се пусне движението. И един вид, за да няма задръстване в помощ, е така, са направили нещо временно. Видите ли, днес или идните дни този асфалт ще да бъде извозен. Нека обаче да кажем все пак, че има и друг, прощавайте, но според мен по-меродавен поглед, и то е, че просто се гледа една работа свърши по възможно най-лесния начин. Да. Та даже имаше и такива коментари, че се спестяват едни средства от извозването и прибирането, не знам как точно се нарича тази технология, на стария асфалт. Но екокатастрофа тук е малкото, което можем да кажем, защото този асфалт там останал, той не се разгражда, ще се стои като паметник на човешкото ни безхаберие. Ще убие почвата под него, човешкото ни безхаберие. Като гледам такива неща, се чудя изобщо за каква работна организационна култура да говорим, как да коментираме защо жълтите павета на 8-я път не са готови и подредени, как ремонтите ни са некачествени. То излиза, че сякаш в кръвта ни е да не работим градивно и както би трябвало да се работи. И това е ефекта. До известна степен не е отчудващо. Всичко е въпрос на менталитет, на култура. И може би нашия голям проблем с теб, Симеоне, всяка сутрин, че търсим логика. А сега и вчера, и днес поглеждам и търся логика и в това решение. Вивиан Стайкова, забелязан в Пловдив. Уникална нова пешеходна пътека си имаме на булевард Дунав. Ще минава през средните площи и през бордюрите, които също са нови. Ще има и пак ремонт на ремонта. Тук има някакъв замисъл, който ние с теб, ай може би и с останалите, не долавяме. Той преди самата пешеходна има така да се прескочи един бордюр. Ами, дали лавам или не замисъл, аз мога да ти кажа какво ще стане. Значи, ти си пресичаш така, стигаш до края, обаче за да имаш така безопасност, просто минаваш така. Пазяйки равновесие така с ръцете. И да не е през тревната площа, си възпитан човек, нали? Някак. Ами, всъщност, точно като каза това, точно обратното ще стане. Никой няма да промени място на пешеходната пътека или нещо на този път. Хората ще започнат да минават през тревната площа, тя ще се отупка, ще стане на една пътечка през тървата и това ще бъде. Да, в дъждовни дни ще е по-сложно, но доста такива места сме виждали и знаем какво следва.
Хайде сега, давайте с коментара на следващото видео. Малко е... Така. При движение... За една дама, да. При движение напред-назад едновременно запушване на движението очакваме поради говорене по телефон. Както и твърдение, че някой държи червило в дясната си ръка, докато стои на аварийния. Нека да видим за какво някой... става дума, добро. Става все по-интересно. Някой вече добро. Съм въодушевен за този случай. Така, ето сега, да. За тук става въпрос. Изчакваме. Класическа улица, на която трябва да се разминат двете посоки. Много бавно движение назад от този автомобил. Внимателно. Определено има известна несигурност зад вулана. Можеше да се прибере в другата уличка, откъдето вече идва кола. Опа. Тя успя да се измъкне. Какво ще направи главният герой в нашата постановка? Забелязано в Пловдив, само да кажа. Може би да. В Пловдив се разиграва, въпреки че виждам Старозагорска регистрация. Не знам така... къде точно е случката. Ами и другата е Старозагорска. Да. Може би е Стара Загора, така ли? Третата е Софийска. Добре, да няма как по номерата. Дръпна назад, да помисли, събра смелост, ориентира се и мина през тясното оставено място на улицата. Сега не всички могат да бъдат добри шофьори на пътя, нали така? Има добри шофьори, средни, слаби шофьори. Да, всички сме българи, обаче в крайна сметка. На всеки се случва да се обърка, да не знае точно как, на къде е тръгнал, какво иска да прави. Сега говорене по телефона, черви от другата ръка. Не виждам от тук. Опитваме. Да, аха, да, говори се по телефона с лявата ръка, факт. Ами, не се говори по лоша телефона, работа. Докато се шофира, нали така, Христина? Но, да, изобщо. Но, тук в това тоест, няма може с хендсфри, така наречено, да. С свободни ръце, с слушалки. Или вискоговорител. Всяка майка харесва това. Ами, много е забавно. Не? На практика да. Това... Но пък и иначе има гумени бутуши, нали? Все пак да се опази. Оу, вече няма. Хвърли ги. Те са били от еднократните. Пречат му. От еднократните. Пречат му. Ами това са изпълнения, които мисля, че почти всеки може да бъде горд, че е правил някога през живота си. Така че майката да му мисли какво. Това ще е го изпере. Това е най-хубавото. Навън, в локвата, да. В кълта е страхотно и невероятно. Абсолютно. Добре, връщаме се. Тук с усмивка си коментирахме това детенце. Не знам вече с усмивка или как да коментираме. Ето това. Иван Стоянов. Ново строителство. Плочи като вестници. Стени едно към едно, каквото и да означава. Една с една няма. Няма аха. Една с една няма. Така. Еми. Ами, признавам, тук ми е трудно да коментирам. Обикновено има си проект. Проектът се изпълнява на терен от хората, които работят там. Може би измислено, може пък точно асиметрията да бъде идеята на тази сграда, да има различни помещения вътре, да изглежда по различен начин отвън. Така че разбирачите да се намесят. Имаме Facebook страница, коментари. Изпратете ни вашето мнение по това дали представлява проблем. Сградата не е завършена, в етап на стореше и пак казвам, напоследък в модерната архитектура виждаме все повече и повече здания, които са с различни форми и отвън определено нямат равни пропорции. Ти вече си на следващия ми казус. Кажи си. Христина, кажи искам си. Искам да се ориентирам къде сме вече. Полша. Ако гледам езика или Чехия. Не, Чехия, извинявам се. По чуждите мрежи ли сме Польша вече? Не, Польша е Чехия със сигурност. Добре, чешките пътища, да ги сравним с нашите. Хайде да видим, колеги. Готови не, сме да пуснем шофирането клипа. Трябваше и дисциплината в кавички, може би, да американски се модел кола с невероятен дрифт на влизане. Не, удари знака. Жалко, бронята падна. Една минус една броня и сега ще бъде е, и минус стига, да, горкият човечец първият път се спаси, но втория не. Но втория не. За съжаление, ще ти по обществена собственост, така че лоша работа ще плаща, но пък като си е взел такава хубава жълта американска кола, трябва да има пари и за глоби, за възстановяване на знаци. Така, тук едно маймунче. Какъв вид е точно, Симеоне? Не мога да преценя. Не можеш. Айде сега, не можеш. Не... Не, шимпанзе е много и пощи. Той пощи в момента. Все пак това е навик на маймуните, който им е по инстинкт. Знаете как застават една за друга и започват да се пощят, търсят си паразити и малки боболечки. Много е. Изяждат ги след като ви спощят този пред него. Да. Социални, много социални животни, наистина. Дума да няма. Това е едно странно състезание. Нека да видим. Какво е това? Не знам какво е това. Ти ми кажи какво е това. Колеги,
предобрихме току-що. Не знам, тези мерки са ми непознати малко. Няма ги. Да се насочваме към спорт. Това е намека всъщност, ако това е някакъв вид спорт. Фитнес пътека. Ето е фитнес пътека на Као. Ами да, той сега видяхме едно детенце как минава през локва, пък защо да не си направиш фитнес пътека на Као? То даже е повече от фитнес пътека, защото е по-трудно и е под наклон, по-сложно, като тези стъпалата, които станаха много модерни във фитнеса. Не знам какво ги направи чак толкова модерни. Но... защото са много ефикасни. Много ефикасни. Mm-hmm. А, да, за някои, за тези, които искат да трупат мускулна маса, може би. Но... мисля, че това беше всичко от нас за днес. В социалните мрежи. Социалните мрежи. Последвайте ни в Инстаграма предаването. Да, и не само. Продължаваме с спортни новини след секунди. Автоинструктори от Русе предлагат промени, свързани с електрическите тротинетки, защото законът не е забранил изрично алкохола при управлението им. А инцидентите с тротинетки в града, за съжаление, се увеличават. За седмица от Пътна полиция са съставили 13 акта за нарушения на шофьори, т.е. на водачи на тези превозни средства. Вижте. Наредба 18 за обществения ред при ползване на превозни средства на територията на община Русе забранява движението на индивидуални електрически превозни средства и велосипеди в пешеходните зони. Водачите на тротинетки не могат да се движат с повече от 25 км в час на улицата. Глобата за превишена скорост е 50 лева. Но забраните непрекъснато се нарушават. И не знаят, и не се съобразяват, дори и да знаят. Защото е по-лесно да не спазваме никакви правила. Те карат изключително бързо, според мен, колкото и маневрен да си. Времето за реакция е твърде кратко. Ако случайно пък някой ги бутне по невнимание или нещо стане, според мен е предпоставка за много сериозен инцидент. В същото време санкционираните се броят на пръсти, а недоволните стават все повече. Даже съответните органи, които трябва да ги контролират, не успяват да си упражнят функцията, тъй като са изключително нагли водачите на тези превозни средства и не спират. А електрическите тротинетки може да са още по-опасни, ако този, който ги управлява, е пил алкохол. Те могат да развиват скорости над 50 км в час. Употребата на алкохол може да се окаже твърде опасна за самия водач на тротинетката, защото знаете, че с алкохола съответно реакциите се забавят. Нито наредбата, нито законът обаче предвиждат санкции за това. Електрическите тротинетки не подлежат и на регистрация. За мен е недопустимо човек, нали, да пие алкохол и да кара каквото и да е, даже и колело. Доколкото така чета в интернет пространството, в чужбина вече ще има такава регистрация на тротинетките. Според автоинструкторът Атанас Николов, освен в общинските наредби, забрани и санкции за водачите на тротинетки трябва да се предвидят и в закона за движение по пътищата, за да има по-голям ефект. Говорим почти всеки ден за това какви са капризите на времето, именно заради резките промени на температурите през последната седмица. Голяма част от плодовите насаждения в Кюстендилско са застрашени от сланите. Как ще бъдат защитени хилядите декари от ябълки и череши? Али Мисанков включваме от село Ябълково. Али, добро утро! Доброто, колеги, от близо 30 градуса през миналата седмица до малко под 2 градуса тази сутрин достигнаха температурите в Кюстендилско и това, разбира се, влияе изключително негативно към всички овощни дръвчета в района. Как ще се спасят? Професор Сотиров е тук при нас тази сутрин. Професоре, какви са действията и стъпките и изобщо има ли такива? Здравейте! Здравейте! Добро утро на равнобудните зрители на Българска национална телевизия. Наистина, свидетели сме на драматични промени във времето, както казахте, от 30 градуса по време, когато беше масовият цъфтеж при овощните култури. В момента, две седмици след прецъфтяването, температурите са към критичните, но добре, че времето е все пак влажно, облачно, което спасява за сега овощните култури в региона, а и в повечето части на страната. Така че по време на цъфтежа температурите до някъде се отразиха неблагоприятно върху успешното оплождане при овощните култури, но все пак има реколта в Кюстендилски, Благоевградски и Пернишки региони.
Там, където поддържам по-чести контакти и в разговор с фермерите, казват, че има реколта. Но на въпроса какво от тук нататък ще се случи, никой не може да прогнозира, защото времето започва да бъде дъждовно и то вече няколко дни вали. Прогнозата е да продължи поне още една седмица, което неминуемо ще се отрази на плодовата реколта. Знаете ли как да я запазите, да повлияете по някакъв начин тя да бъде запазена въпреки температурните условия? За съжаление, човека много трудно може да повлияе върху метеорологичните фактори и да запазиме на 100% плодовата реколта. Да, ако имаше студове, мразове, може, има методи, които се прилагат, но за сега не се наложи да се използват тези методи. Но най-ефективните методи за предпазване от слона, това са ветрогенераторите, перките, но те са много скъпи и не всеки може да си ги позволи. По-старите методи с задимяване и така нататък нямаше да свършат работата, тъй като времето е влажно, дъждовно, нямаше как да се приложи тази мярка за предпазване. Но от тук нататък фермерите трябва да обърнат внимание на растителната защита. Защото това влажно време ще доведе, както и миналата година, до интензивно развитие на ранно кафяво гниене. И то е фатално. А при влажно време няма как да се извърши качествено третиране на овощните култури. И неминуемо това ще доведе и до повече разходи. Повече разходи е един от така собствениците на големи масиви, Кюстендилско, господин Валери Йовев. Господин Йовев, какво показва сметката след миналата година? Миналата година сме на загуба от трайните насъждения. Повечето от колегите не можаха да опазят реколтата. Тя беше и в по-малки количества. Единствено тези, които имаха положителен резултат, бяха тези, които излязоха на пазара на прясна консумация. Всички останали, които бяхме на масовото производство за преработка, т.е. цени около 1-1,20, нещата са трагични. Трябва да са трагични по отношение на плащанията, които трябваше да се извършват. Така наречената украинска помощ за тая година още няма. А доколкото разбрахме от госпожа Плочиева, няма и да има, поне на този етап парите ги няма. Така че от тук насетне колегите трябва пак на мускули да се бориме с болести и неприятели. И самата реализация остава вече загадка за нас. Борбата с времето изисква усилия и най-вече разходи, ако трябва да се запази продукцията. Разходите, да. Разходите са един път за торови препарати и химикали, второ след това са за работници. Работната ръка е също голям проблем, защото тук в района не останаха много читави работници. И с колегите изпитвам огромни затруднения по време на прибирането на реколтата, защото тя е масова и тогава се изискват много голямо количество хора, а тези хора тук в района ги няма. Не сте оптимист финално? Не съм оптимист. Не само за овощарството, по принцип за цяло, изцяло за селското, стопанското цяло. Много ви благодаря, господа. Така завършвам, уважаеми колеги. Все по-така мрачна картина, подобно на времето тази сутрин за овощните градини в Кюстендилско. Али всичко ще бъде наред. Трябва да бъдем оптимисти, ще изгрее слънце и реколтата ще бъде силна. Стискаме палци за това. Като гледам, хичнем е оптимистично на всички, които се грижат за овощните насъждения, но дано сезона да бъде по-добър, да има по-добра организация, да няма изтока брак, която също е проблем и коментираме в идните месеци, но толкова за сега от предаването ни новини. След това продължаваме. Останете с Посвете у нас с Владимира Илиева. И така, бързичко да видим към временните резултати в анкетата ни предлагам, защото това ще е едно от основните неща, за които ще говорим. Одобрявате ли служебния министър-председател Димитър Главчев да оглави и външно министерство? Увеличава се процентът на отговарящите с не. И вече 77. Очакваме все пак тяхната обосновка в коментарите във Фейсбук и подчертаваме, защото тук засягаме политически теми, че това е непредставителна извадка. Това е мнението на зрителите на Денят започва, които към този момент са се включили в нашата анкета. По-късно ще разгърнем темата. Не пречи, ако искат политиците да вземат преди това мнение, разбира се. Нали така? Сега, преди малко в социалните мрежи ви показахме нещо, което коментирахме и което възмути вчера много хора, а именно как се извършат едни ремонтни дейности в прохода на републиката.
Възмутен шофьор публикува това в социалните мрежи. Става дума за дейност на работниците, които изрязват асфалт от пътното платно и директно го изхвърлят отвъд мантинелите в околната среда, където дори има и река. Още подробности сега от Зорница Илиева, която включваме на живо. Доброто, Зорница. Добро утро от прохода Хаимбулас. Дойдохме тук специално с деня започва с екоинспекторите от Великотърновската инспекция, за да ни отговорят на въпроса има ли опасност от това, което вече се е случило и виждаме на този клип. Също, тъй като вчера работихме по тази тема, получихме писмен отговор от пътната агенция, която ни даде следния отговор. Първо, какво се е случило там? Фрезоване на настилката. Това са дейности преди реалното асфалтиране. И именно при това фрезоване движението на автомобили е било спряно изцяло и служителите не изчакали предвиденото превозно средство, което събира фрезования материал. Решили, че събирането може да стане и в следващите дни и така те приключили започналите дейности по-кратко, по-кратък срок и възстановили движението на трафика, който бил спрян. През тази седмица събрания в обхвата на пътя фрезован материал ще бъде извозен, депониран на предвидени за целта площадки. Участъка ще бъде почистен от фирмата изпълнител, а за тези дейности, показани в клипа, фирмата е наложила санкции на техническия ръководител на обекта. Разбира се, искам да уточня и че това още веднъж, че това, което се вижда на клипа, се случва на 31-я километър до село Мишеморков хан, където именно вървят тези ремонтни дейности. Ние решихме, че може би най-важният въпрос, добро утро казвам, за всички нас и това, което ни разтревожи всички, които гледахме този клип е, това нещо колко е опасно и екоинспекторите, как разбрахте, направихте ли проверка? Добро утро, представете. Добро утро, аз съм Русица Недялкова, главен експерт в РИОСВ Велико Търново и колегата ми Ванислав Бояджиев в същата инспекция. Получихме сигнал в петък по формата ни за сигнали към сайта на РИОСВ Велико Търново. Реагирано е веднага. Направихме организация, отидохме на място, където извършихме проверка, като извикахме представители на областно пътно управление. Имаше представители на фирмата изпълнител на строителните дейности. Това, което видяхме на място е, че действително има малко фрезован материал страни от пътя, но определено няма някакво замърсяване или нещо, за което да се притесняват гражданите. Да, това е което най-много ни притесня на клипа. Някак си на това видео много фрапантно изглежда, ама хвърчи все едно много, много така натрошен асфалт и пада директно. Първо да кажем, че няма река точно в този участък, не минава. И второ, голямо ли е количеството? Количеството е малко. Там няма река, няма воден обект и няма канавки, които евентуално биха били задръстени от този материал и няма някаква голяма опасност, която да се случи. Имаме уверението от областно пътно управление, от фирмата, която извършва дейностите, че тази дейност ще бъде прекратена за напред заради всичко това, което стана. Сега да кажем, това не е опасно, слава Богу, но не е и редно. Не само, че беше много грозно и фрапантно това, което виждаме, но не по технологичния начин да се случва. В такива случаи екоинспекцията налага ли санкции или това, което ни информирах от пътната агенция, с вътрешно наказание по правилата на фирмата се минава? Предписание или нещо друго се случва от ваша страна? Ще съставим протокол. В момента водим кореспонденция с представителите с АПИ. Ще видим и тяхната официална позиция към нас каква е. След това вече ще направим предписание и ще решим за последващи мерки. Благодаря и към вас един много важен въпрос. Как ще се случи това събиране? Взехме да се чудим всички на този разрушен асфалт от пътя. Добро утро на зрителите на БНТ от мен. Казвам се Ванислав Бояджиев. Инспектор съм в РИОСВ Велико Търново. По казуса мога да кажа, че този фрезован асфалт
ще бъде събран от представителите на областно пътно управление, в частност фирмата изпълнител, и ще бъде транспортиран до отредените за целта площадки в най-кратки срокове. Вие ще го контролирате ли това нещо и как ще се случи пак, като някаква прахосмокачка, или как се чудим за събира това нещо? Това ще е организация изцяло на фирмата изпълнител. Ние сме в постоянна комуникация с представителите на АПИ, в частност областно пътно управление Велико Търново, и имаме уверението, че те ще го съберат това и няма да бъде допуснато повторно. Да речем още тази седмица, това очакваме да се... Ми очакваме и ние ще осъществяваме периодичен контрол по случая, като контролен орган, и ще си комуникираме с всичките страни. Много ви благодаря, изчерпателни според мен бяхме, най-вече успокоихме хората, а пък ние ще продължим да следим този случай, ще направим съвместна проверка с вас, да заснемем как се почиства този разрушен, но малко количество асфалт от пътя още тези дни. И дано да се почисти изцяло. Зорница, след това, което видяхме, едва ли има нещо, което да чуем и да омаловажи случая, или по някакъв начин да ни се изтри от съзнанието скандалното действие на работниците в прохода на републиката. Но сега към друга тема, защото знаете, че преди дни две малки деца в Кюстендилско, заразени с коклюш, за съжаление, починаха. И след тази трагична новина, главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, предупреди за национална епидемия от магарешка кашлица, както още се нарича заболяването, или пък 100-дневна кашлица. От началото на годината са регистрирани вече доста случаи, над 200, около 250 на заболели от коклюш. За сравнение, през 2023 са били едва 4, и само да добавим, че двете починали са всъщност бебета, на които им предстояло имунизацията първа. Какво трябва да знаем за симптомите на коклюш? Пълни ли са вече детските отделения по пулмология и какво съветва специалистите? Ще разберем сега от Върсен Такворян. Върсен, здравей! Здравейте, колеги! Ние се намираме в специализираната детска болница за активно лечение професор Иван Митев. В един от кабинетите по детска пулмология ще разберем сега повече от доктор Наталия Габровска, детски педиатър и пулмолог, дали се влошава ситуацията, има ли за какво да се притесняваме, очаква ли се, задава ли се епидемия от коклюш. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители! Действително, случаите на коклюш тази година, не само в България, в цяла Европа, са много повече от преждерегистрираните в последните няколко години. Специално за нашата болница, за последния месец има два регистрирани случая на коклюш при две бебенца под двумесечна възраст, преди да са получили първата си противококлюшна ваксина. Каква е основната причина за този ръст на заболели? Колегите по-рано в студиото съобщиха, че през изминалата година са регистрирани едва 4 случая, а тази година са над 200. Вие самата казахте, че и на европейско ниво, в цяла Европа, коклюшът е доста по-разпространен спрямо предходната година. До момента 280 случая в България регистрирани. Доказва се с така бърз PCR тест от назофарингиален секрет. Лесна е диагностиката в рамките на деня. Сравняваме например с Испания. До момента около 6200 случая, сравнени с 1000 случая за миналата, за цялата 2023 година. Така че ръстът действително в цяла Европа. Той не е само в България. Все още за епидемия не можем да говорим. Можем да говорим за повишена заболеваемост по отношение на коклюша. Какво можем да направим като лекари, специалисти и като родители, разбира се, да не отлагаме вакцинацията на нашите деца и на нашите пациенти, разбира се, строго, ако няма медицински индикации това да се случи. Колко ваксини трябва да се поставят и на какъв етап от развитието на едно дете те трябва да бъдат поставени? Спрямо имунизационния календар на България се вакцинират децата на 2, 3 и 4 месец, след това на 16-месечна възраст, след това получават ваксина на 6-годишна възраст и последен бустер на 12-годишна възраст. Тоест имаме приличен брой ваксини, които да осигурят една протекция на детето спрямо това бактериално заболяване. Важно е да се отбележи, че ваксината не осигурява 100% защита, но това е и при много голяма част от ваксините в български имунизационен календар, но пък пази от тежките форми на коклюш и от смъртен изход.
Връщам ви няколко дни назад, когато починаха двете новородени, ако може да кажем, едномесечни бебенца. Каква е била ситуацията, за да не се стигне до фаталния завършек след заболяване от коклюш? Знаем, че те са били на един месец, в случая те не са били изпоставена първа доза ваксина. Как е могло да се възпрепятства това заболяване и всъщност как се предава на толкова малки деца? Едното бебенце беше диагностицирано и лекувано в, разбира се, първите часове на заболяването си тук в нашето отделение, в клиника по пулмология на АСБАЛ по детски болести. Детето беше под двумесечна възраст. Така ориентирахме се сравнително бързо. Кашлицата е много типична при коклюша. След като позитивира PCR теста за бордателла пертусис, детето беше насочено своевременно към инфекциозна болница, където всъщност трябва да се лекува децата, болни от коклюш, които подлежат и на изолация и на специфично лечение. Второто детенце е също на възраст под двумесечна възраст, т.е. преди получаването на първата ваксина. Беше насочено от Кюстендил. Всички знаете вече, за съжаление, двете бебета починали от коклюш. Това е едно от тях. За съжаление, лечението започна при нас интензифицирано в нашия интензивен сектор, но въпреки всички мероприятия, които се направиха в продължение на няколко дни, настъпи фатален изход и това, за съжаление, е риска при тази инфекция, при това заболяване. Бебетата под двумесечна възраст, всъщност нивото на смъртност е около 2 промила, т.е. всеки 2 на 1000 бебета са изложени на реален риск от смърт при това заболяване. Знаем, че на Запад, в Европа, се поставят ваксини предварително още при майките, докато са бременни. Тук обаче това го няма. Защо го няма и има ли как това да се случи? Защо сме възпрепятствани от тази процедура? Да, в много държави от Западна Европа бременните жени в последния триместър от тяхната бременност се вакцинират срещу коклюш. Това осигурява трансплацентарно преминаване на антитела от майката към плода и пази бебчето точно в тези 2 месеца след раждането, когато е изложено на риск от инфектиране. А в България това все още не се случва. Много се надявам да се сформира една работна група и това решение да бъде обсъдено сред широка гама от специалисти. И последен въпрос. Какви са вашите препоръки към всички родители? Родителите да не отлагат вакцинацията на своите деца. Има достатъчен, казах, набор ваксини, които осигуряват протекция спрямо заболяването. Това да се случва само строго по медицински индикации. И е добре да се помисли дали при възрастните пациенти, сред които има и здрави заразоносители, това трябва да се отбележи, на всеки 10 години да не се поставя нов бустер, да се поставя нов бустер, както при ваксините дифтерия и тетанус. Това се случва на 25, 35, 40 5 годишна възраст, така ще има протекция и за възрастната популация. Благодаря ви много. Както разбрахме, надяваме се да не се стигне до епидемична обстановка, ситуацията да се подобри и всички родители да наблюдават заради ръста на заболели от коклюш своите деца. Много е важна личната отговорност. Разбира се, много благодарим на Върсен за това включване. Продължаваме с разговора в студиото с инфекциониста доктор Трифон Вълков. Здравейте, доктор Вълков. Добро утро. Да добавим още неща към чутото до момента, защото немалко въпроси възникнаха, разбира се, особено след трагичната новина, която дойде за двете починали бебета. И то точно преди да бъдат вакцинирани, всъщност да бъде поставена ваксината за тях. Първи от тях е сега трябва ли да се ограничат контактите на малките деца, тези, които не са вакцинирани бебета, а и веднага като се постави първата доза, нужно ли е това? Така, за да говорим тук за ограничаване на контактите, най-напред трябва да сме наясно дали са тези дечица, които са били съответно в контакт с болните, дали наистина става дума за потвърден случай от коклюш. Разбира се, когато това е на лице, редно би било, разумно би било да се помисли за такава карантина на контактните им предвид. С оглед на това, просто това, което беше отбелязано и във вашия репортаж, че не винаги се стига, особено при по-големи дечици и при възрастни, не винаги се стига до развитие на особено такива, които са с някакъв вече проведен, макар и не завършен напълно имунизационен курс, се стига до развитие на някаква клиника. Човек се
превръща, слава Богу, за кратък период от време, но може да се превърне в безсимптомен носител и такъв, който може да разпространява това заболяване. И точно това е проблема, че човек може дори да няма никакви симптоми, но той да за известен период от време да разпространява това заболяване. Затова е простото нещо, за което и вие говорите в момента, за ограничаване на контактните. И другото нещо, което е да се помисли, разбира се, когато говорим, нали, за налагане на някаква такава карантина или за някакво ограничение. Всичко зависи в колегите от РЗИ, колегите от епидемиологията си имат строги правила в това отношение. При повишаване на конкретен брой, нали, в потвърдени случаи, било в детски градини, в училища, в такива заведения, за налагане вече на такава забрана за посещение в колективи. Тогава при какви обстоятелства, докторе, се стига до усложняване на протичането на заболяването? Вижте, трудно е да го коментираме, защото за България не мога да ви дам точна статистика. Не е правена такава статистика в България на дечица, които са хоспитализирани, защото приемаме пар екселанс, че тези, които са хоспитализирани и лежат в болница, явно при тях състоянието е по-тежко. Обаче, ако ми позволите, бих цитирал или така бих предоставил данни такива, каквито наскоро четах за Германия. Говорим изцяло за хоспитализирани, изцяло за хоспитализирани случаи. За дечица на всякаква възраст, говорим от най-малките, нали, буквално от няколко дневни до деца в по-голяма възраст. Ами трябва да знаете, че по данни, пак казвам, на тяхната здравна система, на немската здравна система, между 70 и 75% от хоспитализираните с доказана диагноза коклюш дечица вече са с някакви клинични и образни данни, потвърдени данни за пневмония. Около 25% тази пневмония или въобще инфекцията е станала причина за допълнително кислородоподаване. Т.е. дечицата са станали кислородозависими, под една или друга форма се е наложило да се подава допълнително кислород към терапията. В около 15% от случаите са наблюдавани гърчови статуси, развитие на гърчова симптоматика, и в около 5% от случаите се стига до едно неприятно като усложнение, свързано, пак казвам, с това заболяване, една по-тежка, по-изразена форма на енцефалопатия. Това са данни, изнесени, пак казвам, от немското здравно министерство. Ако лечението протече в добрия случай, детето оздравее, има ли пълно възстановяване? Защото всичко, което казвате, все пак нанася вреди на белия дроб. Всяка една пневмония го прави, но в случая е по-тежко ли? Неосложнените форми, не говорим за тежки осложнения, такива, които класическото протичане, ако мога така да кажа, на коклюш, не води след себе си до трайни последици за организма. Неприятното при него е това, което и вие отбелязахте, че тази продължителност на кашлицата, по народа му, както е казано, 100-дневна кашлица, е с доста тежък интензитет и с доста дълга продължителност, но слава Богу, не носи след себе си или не остават след коклюша тежки такива последици, перманентни последици след преболедуване. Самата кашлица е много характерна, особено при по-големите деца, казват лекари, да не дава Бог да се чуе подобно нещо. Наистина е ужасно. При бебетата как тя е изразена и там критичния момент е с това спиране кратко на дишането ли? Така наречените апноични паузи. Точно така. За тези точно 25%, за които казах преди малко в данните, изнесени от Германия. Да, наистина при възрастните типична, особено във втория стадий на заболяването, това е едно типично стадийно протичащо заболяване, стадий или конвулсивния стадий, както ние го наричаме, е характерна тази пристъпна кашлица до такава степен, че вече при вземането на дълбокия инспириум, взимането на въздух, се получава един реприз, което е станало причина и за назоваването, нали, за получаването на това наименование магарешка кашлица. При най-малките обаче, при бебенцетата, такова нещо не се наблюдава. Там еквивалент на този реприз, на този шумен инспириум, който се наблюдава при възрастните, са тези апноични паузи. И тези апноични паузи могат да завършат или с повръщането на детенцето, в смисъл могат да повърнат на края на това нещо, една такава сузеста материя, една жилава материя, която е всичко това, което детенцето се е помъчило да откашля, защото и самия рефлекс на преглъщане при дечицата не е чак толкова изразен, както при възрастните, в края на кашлицата, както при възрастните. Така че при тях тази апноична пауза, чиято продължителност може да е различна, се приема като еквивалент на прослутия реприз при възрастните. Доктор Вълков, ако предишни години сме говорили за случаи, които можем да изборим на пръстите на ръката, сега има над 250. Главният държавен здравен инспектор пък казва, че те вероятно ще нараснат през едните седмици. До каква степен това е вследствие на промяната преди години в самите ваксини? Четем, че вече се използва по-безопасна, а целоварна ваксина, която постига по-нисък имунитет, но не дава странични ефекти, подходяща дори и за бремени.
Ваксината, която в момента се прилага и не само тук в България, тя се прилага в цяла Европа тази ваксина. Това е така наречената ацелуларна ваксина, която наистина на фона на другите предходните ваксини е доста по-пречистена, доста по, как да го кажем, хипоалергенна, нали, ако може би така да прозвучи малко по интересно, но трябва да знаете, че тая ваксина не се прилага само в България, тя се прилага в цяла Европа. Ваксината е достатъчно надежна, но както при хора, които са преболедували коклюш, така и при хора, които са вакцинирани с ваксината, дори са завършен имунизационен курс, продължителността на имунитета, който се генерира без значение дали е след преболедуване, дали е след имунизация, не е продължителен. Не е продължителен. Някъде около 3-4 години при завършен имунизационен курс, след което лека по лека този имунитет започва да спада и реално съществува този риск, който говорихме, че човек може да се зарази. Нещо повече, ваксината не пази от това човек, като е вакциниран, да се зарази. Тя не пази от заразяване. Разбирам, но защо има такава голяма разлика? Миналото година 4 случая, сега 250. Откъде дойде? Ако човек погледне назад, между другото, във времето, на всеки 3 до 5 години ние си наблюдаваме, и тук не говоря пак само за България, говоря за цяла Европа, се наблюдават такива епидемични вълни от коклюш. Естествен цикъл на вирус. Това не е на вирус, това е бактерии. Това е бактериален причинител, но то си го има сред нас. Това ви казвам, това не е нещо, което благодарение дори само на имунизацията може да се постигне тотална ередикация. То се съществува сред нас, променя се дори самия причинител с времето. И не, проблема не е само в това дали има или няма завършен имунизационен курс. Пак ви казвам, защото самата ваксина не винаги пази от това човек да се зарази. Така че такива непрекъснати циклично протичащи епидемии от коклюш се наблюдават дори в ерата преди 23-та година. В смисъл, винаги е имало такова нещо. Просто сега, дали това нещо се дължи на по-слабо имунизационно покритие, дали се дължи на това, че има някаква промяна в самите щамове на самия причинител, това нещо подлежи допълнително на проучване, но това, такива неща се случват. Добре, на финала на нашия разговор, все повече и пълни ли са отделенията с такива деца болни? Какво е положението в болниците и какво да кажем на училищните власти и детските градини, разбира се. Струваме се, че там сега вниманието трябва да е изострено и изключително. Надали някъде в страната би имало проблем с дечица или пък с приема на деца, които са с съмнение за или пък да не дава Господ с потвърдена диагноза коклюш. Това въобще няма смисъл да се коментира. Но може би втората част на вашия въпрос е така по-важна. Всички такива дечица, които проявяват някаква симптоматика. Тук може би мястото е да споменеме, че проявата на тези катарални симптоми, на течащия нос, на дрезгавия глас, на това усещане за сухота в гърлото, на подкашлянето, не винаги както при стандартните други инфекции е свързано с повишаване на температурата. Те въобще могат да нямат и температура в началото. И не на последно място, много често в около 20-25% от случаите при доказването на коклюш се доказват и други причинители, най-често от вирусен происход, като респираторно-синцитиален вирус, метапневмовирус, човешки аденовируси, параинфлуенца вируси. Така че много често наблюдаваме или кой или суперинфекции с други причинители, които допълнително могат да усложнят клинично протичането на тази инфекция. Тоест да не подценяваме, веднага да потърсим лекарска помощ, да не изчакваме, за да се види какво е положението. Точно така, защото ефективността от лечението е много по-голяма, когато се започне на време. Точно. Много ви благодарим за този разговор. Продължаваме след секунди. А сега за процесите в Близкия изток на фона на напрежението между Израел и Иран и отпуснатата финансова помощ от щатите. Наш гост е многоуважавания рожденник, професор Владимир Чуков. Благодаря ви. Да сте здрав, да и лядите. Честит рожден ден. Честит рожден ден. Следващия път ще ви попаем. Да. Благодаря. Живи здрави да бъдем. Сега в навечерието на вашия рожден ден щатите отпуснаха една значима многомилиардна помощ. Но републиканците тук отстъпиха. По същество Тръмп отстъпи. Каква е играта? Вижте, мисля, че ключово значение в това отношение изигра визитата на Дейвид Камерън. Той беше буквално преди, може би, 2 седмици в щатите на официално посещение, но преди да отиде в Белия дом, той мина през Флорида, Мар-а-Лаго, и там се срещна с Тръмп и му каза много простичко, че ако Путин спечели в Украина, той ще има много силен резонанс и в Близки изток, в
ще окуражи Иран, ще окуражи Китай, ще окуражи и Северна Корея. Тези трима лидери, респективно, не са любимци на Доналд Тръмп. Той всичко е вързано в една верига. И си спомням, че наистина това беше сериозният ефект, който беше оказан върху Тръмп. И тогава дадаха двамата, заедно с Майк Джонсън, пресконференция, в която Тръмп наистина даде крачка назад и всъщност това беше прелама в целия този, бих казал, многомесечен процес. Почти 7 месеца, всъщност, след посещението на Дейвид Камерън и самият говорител на представителите в Конгреса беше също в това имение при Доналд Тръмп. Добре, сега към Близкия изток, професора, към друга актуална новина, именно това, което видяхме като действие от страна на лидерите на Хамас в Турция. Видяхме ги там. Защо отново в Турция? И къде в момента стоят турците по отношение Газа и Палестина? Турция иска да си върне статута на преговарящ. В момента това е Египет и Катар. На този етап виждаме, че няма деблокиране. Ако да речем между Израел и между Иран стана някакво, бих казал така, нали, по един удар си размениха, но регионална война, Трета световна война няма как да стане, то сега Турция иска да направи, бих казал, един дипломатически демараж. Като моето лично обяснение защо? Защото Ердоган загуби изборите, местните избори в Турция, тъй като някъде около 700-800 хиляди гласуваха за Ербакан. Т.е. за тези, които са крайно ислямистски настроените. В едно от неговите интервюта, встъпления, той дори каза следното: Газа ни победи. Тоест, той се опитва в някаква степен да си вземе тази част от електората, която на времето му принадлежеше. Силно симпатизиращи на Хамас, силно симпатизиращи на политическия ислям. И респективно той се опитва по този начин да се вмести в тази вътрешно-политическа ниша. И той прави тези контакти с Исмаил Хания, с още лидерите на Хамас. Между прочим, там също имаме някакво развитие на ниво Хамас. Това, което ми направи впечатление, са изявленията на Фидан Хакам, който буквално преди, може би, седмица се срещна в Доха с Исмаил Хания, което заяви, че Хамас вече искат, т.е. Биха признали палестинска държава, която е разоръжена, т.е. няма да има армия. Нещо, което е нов момент. И второ, те са готови да се превърнат в политическа партия, като зачерпнат военното си крило. Или сега в момента е много сил. Една голяма въпросителна. Сега големият демараж дипломатически на Хамас е те да получат статут сред арабските държави на национално-освободително движение. Не терористично, такова каквото гледат на него, да речем, една Саудитска Арабия, Обединените арабски емирства, Бахрейн, Египет. Нали, т.е. Египет не толкова сно. Тъй като там има една много тънка линия. Хамас дали са палестинските мисулмански братя или не са. Преди 3-4 години те премахнаха този лозунг от своето лого. Докато мисулманските братя като цяло са враг номера в тези много важни ключови държави в Близкия изток. Тези процеси и това, което описахте в Турция, означават ли, че палестинците като съюзник имат не само Иран? Значи, като кажете палестинци, това не означава Хамас. Хамас, извинявайте. Да. Трябва да ги разграничаваме. Хамас, нека директно, бъде Хамас. Директно, съвсем буквално преди 2 дена имаше един невероятен дебат в ефира на Sky News от Абу Даби. И бяха поканен един представител на Фатах. Директно каза, че партията в Западния бряг. Това е управляващата партия на Махмуд Абас. Директно каза в ефир, че Хамас е инструмент, и цитирам, на иранския и турския колониализъм. Беше много категоричен, много остър. Нека да кажем, преди може би месец властите в Рамала директно обвиниха Иран, че се опитва да подбужда бунтове, напрежение, т.е. опитайки си да работят срещу тях. Така че в момента нямате единно палестинско решение. Нямате единна палестинска къща, политическа къща. Добре, но като описахте и политическите процеси, сега разбирам, че всеки се опитва да извлече своите дивиденти за себе си. Споменахте в Турция, Нетаняху пък пази собствения си гръб. Хамас има своите интереси. Какво се случва тогава с същинската война, т.е. с бойните действия? Докато се водят такива преговори, разговори или пък поглед в бъдещето, кой какво възнамерява да прави, ще има ли някакво, така да го наречем, затишие? За съжаление, много се съмнявам, че все пак няма да има някаква акция,
към Рафа. Знаете, там претенциите, че имат някакво 3-4-5 бригади на Езедин Касан, това е въоръжението крило на Хамас, били се така установили там. Вероятно, може би ще има нещо, но историите с Иран, екзода с Иран, всъщност отложиха тези неща. Докато според мен с Иран се оталожиха в някаква степен. Дори, нека да кажем и още нещо, в Иран започва да се говори за възобновяването на преговорите за иранското ядрено досие с американската администрация. Нещо, което Вашингтон отрича. Но, очевидно, тук искам да отворя една скоба. Много ясно се очерта кой е фаворита на Али Хаминей в президентските избори в Съединените американски щати. Тук са на корен от противоположни позиции. Кой е? Джо Байден. Защото от републиканците по стара традиция са доста по... Не само стара традиция. Излезаха... Лошо настроени към Иран. Забележете, за Иран през последните 5 години са изнесли нефт за 35 милиарда. 35. В момента иранците изнасят нефт на 80% от своя капацитет. Това е 1,5 милиона барела дневно. Нещо, което не се е случило никога. Тоест, ние с вас сме врагове, обаче вие си изнасите нефта. Защо? Защото ако го няма този ирански нефт на световната борса, особено Китай. Основният съюзник на Иран, между другото, е Китай, не Русия. Това са още от времето на кощете на Сасанитска Персия и на Поднебесната империя. Да, още от някъде 5 век след Христа, те са съюзници, докато Русия просто не е съществува. Тоест, големия купувач на ирански нефт, това е Китай. Поради тази причина, нека този нефт да си е там, полулегален, но да го има. И на този фон как звучат и как изглеждат тогава европейските санкции и постоянните призивите да се увеличават и да се увеличават. Нали целта беше точно тази, да нямат икономическата обосновка и възможности да развиват... Пак ви казах, по отношение на иранския нефт, той е важен като глобална картина. Ние, да речем, внасяме нефт от Саудитска Арабия, от Обединените арабски емирства, от всякъде, но ако, да речем, Китай не внася от Иран, то тогава те ще потърсят този нефт от Саудитска Арабия и от допълнителни доставчици. Така че по-добре там да върват. Що се отнася до европейските санкции, нека да спомена следното. Говореше се за икономически и политически санкции. Ставаше въпрос за санкции за обявяването на Революционната гвардия за терористичен субект. Не се получи споразумение. Съединените американски щати ги обявяват за терористична организация, докато ние, говоря като Европа, сме така общо взето да има държави, които казват, че ако това стане, това много силно ще навреди на отношенията с Иран. Нещо от типа на политическо и военно крило, така както е за Хизбула. Една формула, която беше изнамерена от Лондон на времето. А и ние имаме и български интерес, да не забравяме в момента близките на българите, които продължават да бъдат там, казват, че очакват и българското правителство да каже докъде са стигнали преговорите за тяхното освобождаване и в външнополитически контекст. Не само това. По принцип Иран се опитва да бъде относително гъвкав. Относително гъвкав. Дори на времето, поне доколкото им стане известно, иранците са предложили да направят една втора рафинерия в България. Край Варна. Кога това? Много отдавна. Много отдавна, когато бяха много свирепи санкциите по времето на Обама. Само, че това нещо няма как да се случи, изнасяйки нефт в Европа. Тя и самата рафинерия в момента е доста голяма за нашите стандарти. Така е, сега вече други са нещата, други са обстоятелствата. Към финала и на разговора ни, професоре, говорили сме и друг път, че Нетаняху се опитва да устиска до американските избори, надявайки се евентуално Тръмп да дойде на власт, но тук как ще се отиграе и другата му очевидно тайна амбиция да вкара във война или да изостри до максимална степен отношенията между САЩ и Иран? Вижте, значи не гледайте на Нетаняху така както бяха отношенията на Нетаняху от Тръмп по време на президентството на Тръмп. Пак ще цитирам Тръмп от предизборните му митинги. Знаете, т.е. класифицираната информация не е много на ти. Той каза следното. Бенямин Нетаняху ни излъга при ликвидирането на Касим Слеймани. 2 дена преди акцията той се отметна. Той ни излъга. Директно го каза на един митинг. И оттам насетне той започва да го критикува на чисто субективна, личностна основа. Така че Не съм много така категоричен, че Нетаняху очаква Тръмп. Защото Тръмп нееднократно му заяви, че той вече не е негови фаворит. Да, като тенденция, като политическа сила, те са адекватни, те са съотносими.
но като личности очевидно там нещо се е случило. И остава да се надяваме, че международното усилие ще даде резултати, няма да има разгръщане на израелско-иранските стрели. Повече от очевидно е това. Повече от очевидно е. Въпреки всичко. Добре. Благодарим ви много за този анализ. Да ни започвам. Благодаря. Ние продължаваме с външнополитическите теми само след секунди. Какви са международните реакции след като Съединените щати отпуснаха 61 милиарда долара помощ на Украйна? Коментар на Велизар Шаламанов и Димитър Гърдев. Как промените в Конституцията повлияха върху политическите процеси у нас? Анализ на професор Екатерина Михайлова. След почти 7 месеца на тежки политически преговори между демократи и републиканци, пакетът от законопроекти, свързани с финансовата помощ за Украйна, Израел и Индо-Пасифика, бе приет. Това се превърна в най-значимата международна новина от последните дни. Както говорителят на Камерата на представителите на САЩ Майк Джонсън заяви преди гласуванията, вярвам в мирът чрез сила. Сега ще коментираме това и неговите последици с нашите гости. Велизар Шаламанов, бивш министър на отбраната, и Димитър Гърдев, бивш председател на Комисията по външна политика в Народното събрание. Добре дошли. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Сега пак от основното и от факта, че проектът бе блокиран заради републиканците. Знаем, че не скритият им лидер е Тръмп. Има ли тук някаква уловка? Виждате ли такава? Не бих казал, че има уловка. По-скоро това е един нормален демократичен процес, в който има възможност да бъдат изказвани различни позиции, в който има възможност да бъде подобрена общата рамка за оказване на тази помощ и в същото време да се даде възможност и на другите участници в тази коалиция в подкрепа на Украйна да засилят помощта си, както виждаме. Това се случи и в рамките на Европейския съюз, и в рамките на НАТО. И както и днес каза генералният секретар Столтенберг, помощта от Америка не е закъсняла, тя идва точно на време, но ще бъде много по-важна, когато е допълнена с помощ от всички други страни членки на НАТО, на Европейския съюз, а и от глобалната коалиция. Виждаме, че включително Япония, Австралия, Южна Корея се включват с финансови средства. Но не се ли изчакваха всички наистина до сега? Кой колко ще даде, кога, дали? Пък навсякъде или хайде в големите, гледаме и избори? Пак казах, това е част от демократичния процес. Ние трябва да свикваме с него и да знаем, че ние също сме част от този процес. Така че България като член на НАТО и Европейския съюз имаше възможност да заяви своята подкрепа и да реализира подкрепа. И днес е среща на министрите на отбраната от Европейския съюз в Люксембург, където виждаме, че това е тема номер едно. Имаше извънредна среща в НАТО по искане на президента Зеленски. Така че в контекста на този демократичен процес в свободния свят, виждаме, че помощта нараства, помощта се задълбочава и това заедно с прякото изражение на помощта е много силен възпиращ сигнал към Русия, защото основното послание е, че Русия не може да спечели тази война. Господин Гърдев. Да, на вашия въпрос отбелязвам два момента, които са интересни. Първото, което е всъщност мина през камерата на представителите, която беше доминирана от републиканеца Джонсън. И в един момент се оказва, че позицията на Доналд Тръмп, който пряко се ангажира с този пакет, в двете му направления отслабва дори в неговата партия. Какво беше основното при него? Той заявяваше, че не трябва да се допуска приемането на пакета, без да бъде обвързано с финансирането на мексиканската граница. Ето това беше важното, което беше откъснато. В момента никой не говори за финансиране на заградителните съоръжения. А знаете какви нещата стигнаха до съпротива, до изкарване на Националната гвардия. Първото нещо, което на мен ми прави впечатление, че Доналд Тръмп и неговата позиция губи дори в републиканците в Конгрес. Другото, което е важно и винаги наистина трябва да си има предвид, независимо кой е доминиращ, коя от двете партии, националната сигурност, външната политика е с основен приоритет и може да обедини дори противоположни фракции в Конгреса и ще го видим в Сената, аз съм почти убеден,
което означава, че независимо който дойде на власт след изборите като президент, той ще се съобразява с тези основни направления, които са с по-голям приоритет, отколкото вътрешнополитическите. Тоест, няма, както каза да. Преди време Доналд Тръмп, да приключи войната няма. За 24 часа. Няма как, защото тези пари, които сега получиха, 61 милиарда са за Украина, което означава 2004-2005 година пари за война има. Което все пак повдига въпроса какво стои на среща срещу тези пари, какъв е ангажимента на получаващите? Това е изключително важен въпрос. Първо искам да подчертая, че този подход, когато дебата сред политиците е наистина за финансовия размер на помощта, както се случи в НАТО с идеята в процес на консултиране за създаване на фонд от 100 милиарда, така че ще има и още повече пари. Това дава сигурност, това дава перспектива и само ако ми позволите една референция към България, затова е необходимо ние да имаме инвестиционен фонд за превъоръжаване, защото когато има една ясна голяма сума, тогава всъщност има възможност за оптимизиране на разходването на тези пари, така че да се предоставя от складовете, да се закупува ново въоръжение, което е най-необходимо в най-необходимото време, без всяко отделно решение да чака дълго време в Конгреса, в Сената, в Щатите или както е при нас в парламента. Какви са ангажиментите от среща? Ангажиментите от среща всъщност бяха много ясно изразени от президента Зеленски и това е продължаване на съпротивата на Украина срещу тази агресия и едно устойчиво поведение на Украина като част от нашата общност на свободните страни, т.е. ангажимент за бъдещо членство в НАТО и Европейския съюз, каквото е желанието на украинците и участие в това общо усилие за възпиране на агресията. Дали става въпрос за помощ, която се дава безвъзмездно, дали става въпрос за помощ, която е под формата на заем, това са все неща, които Украина много ясно е заявила как ще използва тази помощ и също така не е за изключване възможността, докато течеше дебата за тази помощ, да се развие и дебата за използване на замразените руски пари, руски активи, защото именно взимането на решение по отношение на тези руски активи изпраща, пак казвам, много силен сигнал към Русия, но и много силен сигнал към украинците. Но до сега не беше решено как това може да бъде законно направено да се използват тези активи. Има развитие. И това е много интересно, точно както вие отбелязахте. Също така важен момент е решението за използването на тези замразени активи. Искам да ви кажа, че от абсолютно всички, които са наложили тези санкции, само Канада има пълномащабен такъв пакет. В Европейския съюз има друго. Там се взе решение да се използват тези лихви от замразените активи от 2022 година. Само лихвите, които са на разположение. В Съединените щати това, което е важно с това решение, е, че в момента се дава възможност на президента по негова преценка, това не е автоматично действие, да се използват суверенните активи. Това означава на държавата, не на частните лица, които се изчисляват някъде от порядъка на 4,85 милиарда долара. И директно да се използва финансиране на Украина. До момента санкциите в Съединените щати блокират петролните продукти, забрана за търговия с руски петролни продукти. Конкретните санкции към фирмите и лицата, които са ангажирани с операцията и с стоки за двойна употреба, военни такива. И другото, което беше, е забрана за търговия с злато, руско злато, на борсата също. Сега в момента имаме промяна, видяхме параметрите. Така че това е важно. Другото, което помощта към Украина, разбира се, в момента е свързана и с много по-голяма система за мониторинг и наблюдение. Защото има сериозни опасения, че просто някъде отива там, не където трябва. Също така обвързана и с много от тях ще бъдат с заемни фондове. Но което е важно да подчертая, бяха така прецизирани в какви направления ще отидат. И те ще отидат за нещо, което наистина до сега го нямаше на бойното поле. F-16.
почти съм сигурен, че там ще бъдат предоставени. Трябва да се обучават пилоти, както много добре не, знаят. Не, те вече... Кажете, господин колко... Шалманов ще каже, но другото, което е важно, и те вече даже заявиха, че между 5 и 7 май ще бъдат разположени далекобойната версия на МЛРС системите Атакъм, с които вече достигат 300 км. Почти съм сигурен, че са там. Също така се говори за крилати ракети с въздушно базиране, които са... Които са пак някъде от порядъка на 300 км, но има една версия JASSM Air, които са вече 800 км. Промяната е свързана не само с атаките на руския, на този Кримски мост, защото това е медийно нещо, което няма да повлияе на войната, но тези параметри на оръжията, които споменах, имат възможност за нанасене на удари в тила и във вторите ешелони, и в по-важните обекти, ескалира войната. Господин Шаламанов, колко бързо ще се усети директно на терен и в войната ефекта от пакета и от тези неща, които току-що спомена господин Гърдев? Както виждаме, една голяма част от тази помощ е за попълване на запасите на американската армия, което означава, че към Украина ще тръгнат оръжейни системи, боеприпаси, които вече са разположени в Европа, които са складирани в Европа. В същото време това е един знак, както казах, и към другите страни, но и един знак, че помощта няма да намалява, а само ще нараства, тъй като има предвидени голям размер от средства за закупуване на нови оръжейни системи. И това, което казва господин Гърдев, е много важно, защото рамката, която се дава с тази помощ и очакваното решение в рамките на НАТО, дава нов модел на планиране на операциите на украинската армия. И наистина, както ви цитирахте, че мира се постига със сила, всъщност силата може и да възпира войната. Ако наистина в Русия има правилен прочет на всичко това, което се случва, ние може да очакваме, надявам се, промени в Русия. Но тези решения определено блокират целия наратив на руската пропаганда, на дезинформацията, че помощта намалява, че Западът е разделен, че Съединените щати се оттеглят от подкрепата към Украина. Така че цялата кампания, която беше предвидена да се развива в следващите месеци, в допълнение на евентуално руско настъпление с конвенционални средства, всъщност вече е разрушена. Въпреки това Европа е колеблива и обвиняват, че проявява стратегическа слабост, като не може да постигне тези обеми на доставки, които прави дори една Южна Корея в крайна сметка. Съвсем нормално е. Защо да е нормално? Защото друга е структурата е на икономиката. И какво се случи в Европа след Студената война? Именно тази защита от Съединените щати предоставя възможност на европейските държави да отклонят огромните усилия от военните си програми към социалната. Европа стана свръхсоциална. И аз също време, но виждаме в какво отношение е във военната промишленост. Бях на един семинар на една фирма, няма да я казвам, много голяма, шведска. Но хората излязоха, да, бях лектор там, излязоха с много интересни данни. За миналата година Русия произвела 3 милиона снаряда. 1,5 милиона производство на снаряди в целия свят. Като говорихте за Южна Корея, ме да видим Северна Корея, която предостави веднага 700 хиляди снаряда. Просто тези икономики са военно ориентирани. И за това имаме и планове, нали, за Европа, и Тимерманс го каза, нали, за преструктуриране, има и на френски президент. Аз искам обаче да се върна само с едно изречение към господин Шаламанов, каза нещо много вярно за този и важно, този фонд за отбрана, с който трябва да имаме такъв, за да разполагаме с и така дългосрочен план и плановете да бъдат правени. Нашата съседка Гърция обяви Никос Дендиас онеден, един пълномащабен план за закриване на въздушно пространство на Гърция, противовъздушен щит и противодронен щит за 4 години, което ще го изградат на цялата територия. Тази държава е в колапс. Няма какво да си говорим. 143% дълг към брутния вътрешен продукт, пълно превъоръжаване на въздушните сили и с френски машини Рафал и Мираж 2000, но сега закупуват F-35. Ето, вижте как стратегически се гледа на една съседна държава, член на НАТО, в нашия регион, с почти същите. Ето, това е мой въпрос. Но това е много важно, което казвате, защото от ноември месец в парламента стои инвестиционната програма за превъоръжаване на българската армия. С всички тези развития, които коментираме,
Когато тя бъде наистина гледана и приета в парламента, вероятно това ще стане вече в 50-я парламент, тя трябва да бъде много по-амбициозна, много по-обвързана с нашето членство в НАТО и Европейския съюз, много по-обвързана с войната в Украина. И нека да кажем, да, Европа преминава постепенно към по-различен тип отбранителна индустрия, но в момента България е страната, която има много развито производство на боеприпаси, която все още има в складовете много съветско въоръжение, боеприпаси. И в този критичен момент, докато западното производство достигне нивата необходими за новия модел на отбрана, ние имаме ключово място и трябва да използваме това ключово място в интерес на нашата отбрана, на нашето ускорено превъоръжаване и сътрудничество с Румъния, с Гърция и с стратегическите партньори ще ни помогне наистина да се качим на тези релси на ускоряване, защото изолацията на България в сферата на превъоръжаването не е от полза. Може ли само едно изречение за финал, много бърз отговор? Изглежда малко парадоксално, но региона, който е с най-голям фокус за щатите, Индо-Пасифика, в последните пакети има най-малка помощ във вид на размер на средствата, защото там няма война или защото там по други програми и линии текат средствата? Първо, когато се взимат решения, се гледа кое е и важно, и спешно. Сега в момента наистина спешно е да бъде помогнато на Украина и на Израел. В дългосрочен план въпросите, които трябва да се решават в Индо-Пасифика, са малко по-различни, но там Австралия, Южна Корея, Япония, а все повече НАТО набира сила, така че ще бъде намерено решение. Този пакет е външна помощ. Съединените щати присъстват изключително силно с тяхното военно присъствие в Индо-Пацифика. Да, това са малко различни. Продължаваме след новините в 8 с професор Екатерина Михайлова. Говорим за вътрешната политика. На нашите гости благодарим за разговора. Останете с предаването. Добро утро, уважаеми зрители! Хубав и успешен ден ви пожелаваме от името на целия ни екип. Благодаря ви за това, че сте активни и във Facebook страницата на Деня започва и в гласуването в анкетата ни днес. Сега ще видим и времените резултати на въпроса, който ви задаваме. Одобрявате ли служебния министър-председател Димитър Главчев да оглави и външно министерство? Все повече нараства процента на отговарящите с нея. 79%. Не представителна извадка. Но важна, но като мнение. Да. Сега ще зададем същия въпрос и на нашия гост в следващите минути. Преподавателя по конституционно право, професор Екатерина Михайлова. Здравейте, здравейте, професор Михайлова. Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Може би към вас въпросът трябва да бъде малко перефразиран. Да. И одобрявате ли, но редно ли е служебният премиер да бъде и външен министър според вас? Все пак е политическо решение това, което ще бъде взето. Първоначално идеята не е била такава, както разбрахме, но незнайно защо или може би подозираме, там се случиха някакви проблеми още от етапа, в който се обмисляше кой да бъде. И накрая имаме и това предложение, което не е най-доброто. Това някакси няма спор по въпроса. Съвместяването между премиера и позиция на външен министър е тежка задача и все пак отслабва позицията на външната политика. Но за втори път я дискутираме в рамките на последните месеци тази опция. О, да, превърна се темата външен министър в ябълката на раздора. А всъщност би трябвало да е точно на заден план къвгата политическата, защото би трябвало външната политика да следва една логика, каквато има държавата като външнополитически курс, което е вследствие на вътрешната политика. И кой ще е човека има значение, но не би трябвало това кой е човека да води до сътресения във външната политика на държавата. За съжаление, ни такива сигнали дават лош пример и вътре, и навън в страната. Като говорим за това и вече малко дотворим темата за конституционните промени, които виждаме сега на практика как действат, той живия живот понякога ни показва нещата в хипотези, когато ги говорихме, звучаха едно, сега така излиза съвсем различно. Но професор Михайлова, в старанието си да се
ограничат правомощията на президентската институция, на президента, който и да е той. Всъщност сега не се ли получи точно обратното и пак президента е да е този, от когото немалко неща зависят? Ами всъщност доста неща зависят. От друга страна се получи така за служебното правителство, че като че ли никой не носи отговорност, което е доста странно. Всеки предлага, но всеки бяга от това да каже, чие е правителството. А то наистина не е ясно, чие е, защото веднъж президента избира от кръг лица, след това от избрания за премиер се очаква да посочи министрите, следва указ на президента и накрая министър-председателя и министрите се кълнат пред Народното събрание. Дори сега, като се появи идеята за смяна на министрите, аз започнах да си мисля как ще се осъществи това, което е предвидено в Конституция. Не, че не може, но парламента смята да излезе в ваканция и за клетвата на един или двама министри ще трябва специално да се свика, за да могат те да се закълнат пред него. Странна фигура, нелогична, с оглед останалите неща, които имаме в Конституцията. Странна имам предвид за това служебно правителство. Аз много пъти съм казвала, че съм привърженик въобще да се премахне служебното правителство и действащото правителство да действа и в периода, в който имаме избори. И знаете какво казаха професоре от ППДБ, че това е било, тяхното предложение, но имало съпротива от ГЕРБ и ДПС и са стигнали до този компромисен вариант. Нещо друго, което казаха вчера Христо Иванов, заяви, че избора на служебен кабинет е въпрос на добросъвестност. Тогава в момента недобросъвестни ли са играчите на политическия терен или по-скоро не са добре направени промените в Конституцията? Ами някъде по средата. Аз мятам, че не са добре направени и няколко пъти казвам защо според мен не се получи. Не зная тяхните договорки как са вървяли, за да има мнозинство, но видях в Конституционната комисия, че точно тази част беше претупана, не юридически да се изразя, защото в последния момент, без достатъчно обсъждания, опитахме се хората, които бяхме поканени като експерти, да почнем разговор за рисковете в едно или друго решение. Това беше в предния ден, на другия се изгласува. Когато няма достатъчно обмисляне и дебат, и то публичен, и с различни мнения, дори може да не си съгласен с тях, но е хубаво да чуеш много от аргументите, се предполага, че и решението няма да е най-доброто. Извинете, кои аргументи изобщо бяха чути? Сама споменахте преди малко. Ами за съдебната власт се чуха повече. Да, за това след малко само изчерпваме тази тема, но когато говорихме дори за списъка, за възможните премиери, защо сега се очудваме и всички нападат Димитър Главчев, който единствен като че ли се съгласи изобщо да поеме тази отговорност, поне такава беше тезата. Първо и второ, как определяш един списък, който хората ще трябва да станат този премиери? Този въпрос не към мен. Аз го зададох също. И даже зададох въпроса какво правим, ако всички откажат. На което получих отговор, това са отговорни хора, няма да го направят. Но тук говорим за подготовка. Обаче, вижте, аз друго имам предвид. Конституцията, вярно е, че не може всичко да опише. Нали, това е основен закон, в него само слагаме рамката, след това го доразвиваме в останалите закони. Но трябва да бъде най-малкото изговорено и ще кажа защо трябва да е изговорено, за да се знае какво може да се случи в една или друга хипотеза и какво е било намерението на законодателя. Не случайно, когато се приема нов закон или когато се прави тълкуване от Конституционния съд, се взимат стенограмите от парламентарните комисии и заседанията на самото събрание. И там се търси логиката на законодателя. Тоест много пъти ние си помагаме с тази дискусия, за да разбереме какъв е смисъл от една правна норма, защото не всичко може да се напише, ще се повторя, но може да знаеме какви са били идеите и да се следва вече в приложението. Е, сега има идея 50-я парламент да се направи така, че Конституцията да бъде върната в положението, в което я познавахме, конституционните промени. Това как ви звучи? Ами,
Авангард. Поне в тази идея. Авангардно. Да. Аз напоследък станах много консервативна. И ако може по-малко неща да се пипат, защото ме е страх какво може да излезе. Разбира се, може да се мисли за някои промени, но пак ще кажа, че трябва много внимателно, с много аргументи, с много публични дискусии да се правят решенията. Защото едно мислим, а друго излиза понякога. И да не стане олеле какво направихме. То май стана. Професор Михайлова, да погледнем към съдебната власт сега. Да. Преди малко казахте, че Конституцията залага рамката, а след това тя се доразвива с закони. Такъв и в момента процеса. Законът за съдебна власт бе удължено неговото обществено обсъждане, но ще бъде очевидно разработван и приеман от следващия парламент. Възможно ли е това, което са написали от старото Министерство на правосъдието, което са внесли, след обсъждане в парламента да придобие коренно различна форма? Неговия смисъл да бъде изкривен и изменен? Възможно. Възможно. И каква е защитата тук? Защитата е парламентарното мнозинство. Всъщност от парламентарното мнозинство, кое ще бъде то и какви са неговите идеи, ще зависи доколко направените изменения в Конституцията ще намерят плътност в текстовете на закона. Честно да си кажа, аз съм доста обезпокоена за темата съдебна власт, защото без това се забавиха нещата. Вече всички знаем, че са с отдавна изтекли мандати органите кадрови и подобни към съдебната власт. В Конституцията беше заложен един немалък срок. Някъде есента щеше да започне в най-добрия случай избор на новите хора. Сега нещата изглеждат пратени в следващата година. Защото трябваше вече да се приема изменението в... т.е. изцяло нов закон за съдебната власт беше идеята на Правосъдното министерство, което беше и по-добро решение, след като имаме толкова много изменения. Дали това ще бъде внесения законопроект, не зная. Всичко зависи от това как ще гласуваме на 9 юни и кои хора ще изпратиме, с какви разбирания и виждания. Може ли следващото мнозинство, което ще работи по това, да даде изцяло обратен ход на процесите? Тоест да се запази същата структура и същата функция на съдебната власт, макар да има промени в Конституцията, разделена на Висш съдебен съвет на два органа и прочее? Вие дадохте отговор. Тоест ще остане рамката на Конституцията, но там вече може да се лавира в законовите текстове. Дали те ще са по отворени, дали ще са по-затворени, т.е. какви политически решения ще вземат хората, които ще изпратим. Затова казвам, че зависи от мнозинството. Но, каквото и да е, мнозинството трябва да се движи в тези нови рамки, които са направени от парламента като изменение и допълнение. Разбира се, с още една оговорка, че се надявам до лятото или есента Конституционния съд вече да има отговори на въпросите, които се дадат пред него. Ами той по принцип е бавно работещ орган, макар че, тук да направя една скоба, показвала Конституционния съд в годините, че може и бързо да действа, да върна, верно, че доста назад във времето, но 98-ма година, когато имаше много важно решение за българската държава, като ориентир, тогава ставаше въпрос за едни прелитания на самолети по една операция съюзна сила с НАТО за пренос на оръжие. И въпросът беше дали може да се съединят договорите, така че бързо да става разрешението за прелитането им. И ако бехме чакали, както сега, месеци, войната щеше да свърши. Те го решиха за няколко дни. Тоест, може и по-бързо. Може, стига да имат добро желание. Нека да не забравяме, че Конституционният съд все пак е един от органите на държавата и този орган също би трябвало да реагира по проблемите на държавата. Тогава означава ли, че забавянето им сега се дължи от желание за ненамеса в тези политически нрави и процеси, които тъкат? Те ги изпревариха малко. Те ги изпревариха. Освен това, по закона за Конституционния съд има създадена сега една по-дълга процедура, в която се праща за становища до всички
заинтересовани страни или организации, които имат отношение към темата, освен това към така наречените приятели на Конституционния съд, т.е. видни общественици, юристи, конституционалисти, които ако желаят да изразят мнение. Но струва ми се, че въпреки тези законови изисквания би могъл съда да ускори решаването и много се надявам. Защото това е важно. И за институциите, и както виждате, и за гражданите. Те научиха измененията, което е добре от този обществен дебат, който вие медиите правите, но добре е да има и решение, което да се даде. Така или иначе, основен законодателен орган, разбира се, е Народното събрание. И всичко, което говорим и сега с вас, може би дава и отговор на въпроса защо доверието към тази институция спада все повече, защото всичко изглежда като проба, грешка. Нека да видим така дали ще се случи. Ще го напишем, пък ще видим после Конституционния съд може да го поправи. Това е един от порока на българския законодателен процес. Аз много пъти съм говорила, писала и няма да се уморя да го правя. Той се влошава законодателния процес от година на година, от парламент на парламент. Не са малко да, юристите не в Народното събрание. Защо така? Сърдят депутатите, аз съм им го казвала и на тях. Макар, че закона за нормативните актове е чудесен. Един от най-хубавите закони, които има в Европейския съюз, за това как се създават правни норми. Обаче, той може да санкционира, т.е. по правилата на Конституцията и закона, подзаконовите нормативни актове, които се обжалват пред Върховния административен съд. Докато за законите важи само противоконституционността им. И това всъщност дава възможност на депутатите да казват, ами дори да нарушиме тук правилата на собствения си правилник или закона за нормативните актове. Какво имам предвид? Срокове, обществени обсъждания, експертизи, съобразяване с законодателство и така нататък. Всичко това е нормативно изискване. Но депутатите не го спазват. Аз съм обнадеждена да кажа с какво. Няколко вече решения на Конституционния съд има особени мнения на някои от съдиите, които казват, че неспазването на тези изисквания са по съществото си противоконституционност. И се надявам, че не е далече времето, в което Конституционният съд ще стане така, че мнозинството да дойде на това мнение и тогава ще бъдат принудени депутатите да правят законите по един по-различен начин. Но така или иначе в политическото говорене... Да се надяваме, нали? Трябва да е позитивно, защото видях реакцията ви, че не сте много оптимистично настроени с това мое твърдение. Все чакаме да берем плодовете в бъдеще. И така, нали, да гледаме оптимистично. До къде ни води това? Да. Някои казват, че до глупост. И тя си лечи. Да се върнем по същество. Мисълта ми беше, че минахме най-малко предизборни кампании. Във всички говориха за съдебна реформа и промени в Конституцията. Това беше изберете ни, за да има първо, второ, трето. Повече политическото говорене и репликата, която знам, не ме гледа какво говоря, какво правя, или наистина професионалната общност най-накрая ще бъде чута. Защото и за главния прокурор какво ли не беше казано. Той е временно изпълняващ, но доста дълго време вече временно изпълняващ. Прокуратурата, която по различен начин беше разнищена като най-големия проблем в съдебната система, аз не съм чула сега нещата да се променят много като нагласи там. До тук нищо не се е променило вътре. И това е големия проблем, защото ние всички се сблъскваме с тази тема. Веднъж като хора, когато им се случи да опрат до съдебната система, втори път като наблюдатели на процеса. И тук проблемия въпрос е веднъж законодателството, втори път реализацията на промените. Защото е свързано с живи хора. Това не е никак лек процес да бъдат сменени част от хората, които всъщност години наред са създали едни зависимости помежду си. Точно за тези зависимости става. Това е голяма тема. И то не тема, но иска и огромни усилия. И аз съм го споделяла и с някои от депутатите, които и сега правиха промените. И съм им казвала, добре, хубаво, ще направите промените в закона. Окей, това е добре. После как ще се справите? Виждаме, че дори ето тези парламентарни комисии, които се опитаха да разнищат част от темите, се блъскат в стената. Това обаче не означава, че трябва да се спре.
Но е дълъг и труден процес и скоро няма да видим резултат. Но това тези искам политически обвързаности... Да, не е бързо, защото години са минали, в които са правени различни комбинации. Слагане на хора, които са удобни, които иначе не са лоши, имат добра биография, погледнато. Обаче не е достатъчно да можеш да пребориш такива зависимости, да не слагам по-тежки квалификации, ако нямаш характер. В едно предаване, което е малко по-различно и по-свободно за говорене, в смисъл от тези дългите, дето един подкаст, човек говори. Да. Използвах тази дума. Трябва и куражлия. Нали? Не е само хубав човек. Професор добре, Михайлова, с хубава биография. За финал... ако не може да издържи. За финал на разговора ни може ли тогава да се запази и политическото влияние в съдебната система, но и съдебната система да се промени по начин, по който да е в услуга на хората, да има по-бързо правораздаване, да няма липса на справедливост, да има неизбежност на наказанията. Тоест, едната и двете страни да постигнат своето. Политиците да запазят своите лостове, защото, видимо, им е трудно да се сбогуват да се разделят. Опитите да се разделят с своето влияние продължават. Дори тези две трети мнозинство за избор на Висш съдебен съвет и инспекторат бяха в тази посока. Но видяхме съвет. Резултата, че не е добър. Между другото, някои от нашите партньори външни ни предупреждавах. Не мислете, че това ще е по-добро решение. Ще стигнете до друг тип зависимости. Аз на тебе, ти на мене, за да може да станат тези две трети. Публичност, прозрачност и намеса на странични фактори, казвам го в добрия смисъл. Граждански образования, обществени авторитети, които да участват в този процес, може би това е път да видим. Много ви благодарим за този разговор, да ни започва. Продължаваме след секунди. Отваряме и икономиката на страната като тема, така че останете с нас. Митове и реалности за държавните финанси и икономика. Кой и къде е слонът в стаята, който отказваме или не можем да видим? Бившият вицепремиер Николай Василев е наш гост. Здравейте! Добро утро! Здравейте! Господин Василев, преди да поговорим за икономиката и финансите, обаче един малко по-общ въпрос, свързан с политическия процес. Тези неща, които ни предлагат, слагат на масата да разискваме. Кой да е външен министър, чия е служебния кабинет, как да се организират изборите. Това ли са значимите в момента теми, които трябва да движат публичния дискурс? Вашият въпрос ми припомня, че на времето видях на бюрото на Симеон Сакскобургготски, когато беше премиер, една картичка с много интересна мисъл. Великите хора говорят за идеи. Посредствените хора говорят за разни нещица, а малките хора говорят за други хора. Клюкарят. Да, ако погледнем политическата ситуация през последните, колко да кажем, 3 години, с какво се занимава нашето общество? Има ли идеи? Всички партии и правителства, колко идеи? В кои посоки? Според мен се занимаваме предимно с дребни теми и всяка партия се състезава колко повече мрази или хейти другите партии и техните лидери. С това се занимава нашето общество. Не знам за вас, но всички мои приятели са отвратени от това, което се случва. Това е защото на нашите въпроси, а вие какво предлагате, чуваме само ние сме против. И по-лесно да се каже, ние сме против това, онова или против онзи и този, а не ти самия какво предлагаш. Да, даже ако позволите, няма да споменавам имена, защото не искам да се заяждам персонално. Един доскорошен премиер даде тази миналата седмица 120-минутно интервю на друга медия. 120 минути. За 120 минути се занимава. Аз с голям интерес и слушах да видя какви са темите, идеите. Коментирахме кое НСО кого следяло, кой ял пици с кристали или не ял, кой политически анализатор колко пари искал за подкрепа. Кой да бяха назовани имена. Говореше се общо и принципно. Да, да. Пък трябва да се показва, става ако дума, има такива неща по принцип. Това са темите. Да. Нищо за големите теми. Ние с вас, ако имаме 120 минути, знаете ли какви неща ще развихрим тук? Примерно, първите две минути ще говорим за демография, защото там сме катастрофа, въпреки
неверните хвалби на последните управляващи. Ще говорим в две минути за охраната на границата, която не се случва, за модернизацията на армията, която не е много започнала. Ще говорим 30 минути за икономика и бизнес, защото според мен ви за последните години общо 30 минути не сте говорили за икономика и бизнес никога. Не, тук ще ви оборим. Кажете една тема, наистина. Една тема, която сте обсъждали. Ще ви кажа какво имам предвид. Кредитирането и ипотеките. Добре. Това... Бизнес кредитирането. Добре. Също. Имам предвид, че политиците кумулативно, защото това не е към политиците, нали така, това е частния сектор. Политиците говорят преобладаващо за бюджет в частта му за разходи. Тоест, това не е икономическа политика, това е бюджетно харчене, раздаване на пари, предизборно или следизборно. Това е друго. За съжаление, занимаваме се с неща, които не са съществени, а времето минава, другите държави ни изпреварват. И всичко това води до някои своеобразни провали, ако можем да олицетворим като такъв факта, че най-вероятно няма да влезем в еврозоната към 1 януари до година. Димитър Радев го заяви, гуверньора на БНБ миналата седмица. Какви са причините, господин Василев, според вас? И трябва ли някой да понесе отговорност? Кой ще носи отговорност, ако не успеем и през следната година да станем членове на еврозоната? Не бих упреквал точно Димитър Радев, че той не ни е вкарал в еврозоната. БНБ не е проблема в случая. Знаете ли, от 2005 година, когато подписахме за Европейския съюз, виждаме еврозоната като един движещ се мираж, който винаги е няколко години напред. Сега сме 24-та година. Този мираж пак е няколко години напред. Има според мен три причини защо е така. На трето място слагам инфлацията, която на който критерии ние вече не отговаряме. Преди 3 години отговаряхме на всички критерии, бяхме готови веднага на дуспата и гол. Втората причина е, че не само не се придвижихме напред, ами се придвижихме назад. Преди 5 месеца България беше включена в сивия списък за пране на пари и финансиране на международния тероризъм. Каква е еврозона? Кой ще ни иска? Ето, по тази тема, госпожо Христова, и по тази тема ли сте говорили във вашето студио с някои управляващи? Да ви кажа, с управляващите малко трудно ги докарваме. Напоследък не искат много да отговарят на нашите въпроси. Каним ги, но пък с анализатори е по-свободно да се коментира. Да, за, по този въпрос аз не съм чул нито един управляващ, от примерно от последното редовно правителство или другите, който да коментира тази тема, защото първо те не правят нищо и второ трябва да умрат от срам. И третата най-голяма причина е липсата на политическа воля за влизане в еврозоната и тя се нарича Асен Василев. Моята теза е, че който и да беше финансов министър през последните години, щяхме да сме влезли и забравили в еврозоната, в момента да сме горди, щастливи, да натрием носа на други държави, които не са в еврозоната, а сега ние сме пак на опашката. Обяснете ни дисонанса между заявки и действия тогава, защото знаем, че той е за еврозоната и виждаме това като приоритет на неговото политическо семейство. През 21-а година той беше против влизане в еврозоната. Официално или неофициално? Беше против. Питайте го него, аз ви казвам, защото с него съм говорил няколко пъти. 21-а година той и неговата партия бяха против влизане в еврозоната. Мен от 2005 година, както ви казах, кога сте ме чули да не съм супер за. Това е първо. Второ, ти може някъде след 22-а да казваш, че си за. Той има държави, които казват, че влизат в Европейския съюз, следващите 300 години може и да го докарат. Но всичко, което правиш е обратното. Който прави огромни бюджетни дефицити, например 3,9 през първата година, когато той беше финансов министър, той не иска да влиза в еврозоната. Не му е това приоритет. Какъв дефицит свършихме на края на онази година, която цитирате? 3,9. Аз помня, повярвайте, знам за какво става дума. Следващите години близо до 3. И следващите 100 години при Асен пак 3. Аз съм за балансиран бюджет или бюджетен излишък през тези години. Второ, проинфлационни политики. Една от причините защо имаме такава инфлация е безразборното, безкрайно раздаване на пари от бюджета през последните 3 години. То така, ако караме, ние никога няма да отговорим на инфлационния критерий. Така че... За увеличаване доходи на хората. Нали това беше? Трябва да се увеличат заплати, пенсии, постепенно. Комбинирани с слаб икономически растеж. Миналата година е само 1,8 и правителството се похвали, че бил добър този растеж. Никакви почти чуждестранни инвестиции и нулеви реформи от много години назад. Нулеви реформи. И за реформи ли сте говорили във вашето студио? Постоянно. Постоянно коментираме реформите с политиците. Факт. Добре, засегнахте икономиката. Как се представя в момента тя? Защото бюджетът за тази година беше изготвен с, според някои анализатори, много високи очаквания, почти нереалистични. Да. Нереалистични, сигурно към 10 милиарда лева надценен БВП. Цялата философия, да не повтарям пак името на финансовия министър, че не е личен въпрос. Той е въпрос на политики и на визия.
Цялата философия през последните години е следната. Надуваме БВП, залагаме огромни бюджетни разходи, които са рекордни по всякакви показатели в историята, раздаваме колкото се може повече социални разходи, вземаме колкото се може повече дългове, видим ли пари ги харчим и ако си отива правителството в последната седмица пак ги изхарчва и оставя държавата с пари за няколко дена напред. Това той го прави за втори път. Вие, извинявам се, пред последното редовно търсихте едни 8-9 милиарда през декември 21-ва, може би беше... Да, и 11,4 милиарда през декември 23-та. Ще ги търсим, докато някой финансов министър отвори капака и видим поема в тенджерка. Там се показваха едни таблички. Там се показаха таблички с съществителни, кои министерства са изхарчили стотици милиони или милиарди, а не за какво. Да. Просто като ви слушах, господин Василев, си задавал въпроса, добре, ако така лесно се харчат, например, едни пари по плана за възстановяване, ако бяха дошли, пак тяха да се харчат, но трябваше да има едни проекти срещу тях. Защо ги няма тези средства? Два отговора. Не ги искаха. Първо, взехме парите от плана за възстановяване, първия транш, преди, това е по-миналата година, вече забравихме коя година. Да. И ги изхарчихме за пенсии. Да нямате съмнение нещо. За пенсии ги изхарчихме. Вероятно в бъдеще ще изпълняваме проектите по плана за възстановяване, ако изобщо изпълняваме каквото и да е, с парите от пенсии, вероятно. Пълна некадърност и безотговорност по темата еврофондове и план за възстановяване, една голяма нула за последните години. Щом и Пеканов, който беше вице-премьер в същата групичка, сега е голям критик. Представете си докъде сме стигнали. Аз от самото начало казвам, че сме гола вода. Добре, като казвате дори това припомняне за пенсиите. Сега пак пенсиите бяха в темата за фискалния резерв. Че той за това било на това ниво, защото са се раздали пенсиите точно тогава, когато ги изкара служебния кабинет. Какво се случва с фискалния резерв? Фискалният резерв е толкова нисък, защото същия финансов министър, който ви споменах, обича да харчи пари, като ги види, той ги изхарчва. И ако си заминава за трети път от министерството, ги изхарчва веднага много бързо. Ако имаше 20 милиарда в... Ама той, нали, има и други министри, има министерски съвет, той сам себе си не, и така... Последната, не, последните три години императора в държавата е един и същ, независимо кой е на каква позиция. Така мисля аз. Държава с 200 милиарда бюджет, БВП, трябваше да има фискален резерв не 6 милиарда и да спорим дали е 6 или 9, т.е. дали стига за 10 дена напред или малко повече. А 22-а година имахме една ситуация, където имахме пари за един ден напред. Само държавата има пари за един ден напред, а трябва да има примерно 20 милиарда фискален резерв, който да варира. На 8-о число 17, после 21, да варира около 20. Но това не става с политици, които са популисти, които харчат. Същия финансов министър, извинявай си, същия финансов министър даже беше предложил да се прави една мега агенция, Митници и НАП. Говориха за големите приходи, които се постигат. След това дойде скандала с митниците, за който дори няма да отварям тема, че сигурно не стигне времето. Но как ви случеше тогава тази идея или сега скандала ще я го потули? Не можах да разбера каква е аргументацията. Не казвам, че съм против, нито за, защото не чух никакъв аргумент. Освен искаме отново да се занимаваме с постове и с назначения. Друго не съм чул. Многото заявки за съкращение в държавната администрация, за някаква оптимизация, за каквато и да е реформа в 100 сектора и 100 пъти да са министри, пак е нула, разбирате ли? Нула. Държавната администрация защо е много по-голяма, отколкото като съм бил министър на администрацията, при положение, че населението е намаляло с над милион души. Защо е много по-голямо от тогава? Защо? Защото ни управляват популисти, които една химикалка в посока на реформа не искат да преместят. И е видимо, и знаем, че трябва да се реформира и пенсионната система. Малко връщам крачка назад, както и НОИ. Говорили сте много пъти за дефицита, но преди това, преди малко казахте, ПВУ, извинявам се, е отишло за пенсии. Това коректно ли е като формулировка наистина? Да, аз го казвам много пъти. Защото... Така твърдя, че с тези пари платихме пенсиите 22-а година. Добре, сега с какво плащаме пенсиите при този задълбочаващ дефицит в НОИ? Видим и отговора с трансфери от централния бюджет. На практика, откъде са тези пари? Покрити от все по големите дългове. Ние вземаме дългове, за да плащаме социални разходи. Един бизнес лидер Васил Велев сполучливо според мен каза, подкупваме избирателите с парите на техните деца. А в същото време децата ги няма, защото, знаете ли колко ме боли? Правителството няколко пъти се похвали, че вдигнало раждаемостта. Цитат. За първ път в годините на прехода раждаемостта се покачва. Това са пълни глупости. Раждаемостта е
два пъти по-ниска, 50 няколко хиляди от 90-та година, може би е най-ниската от сигурно от Втората световна война, може да и от първата, не съм проверял толкова назад, но и е с няколко хиляди по-ниска от предната година, която пак беше с няколко хиляди от предната. Как може такава заблуда и такава некадърност? Имаме един друг въпрос също към, може би, финал на разговора ни, но от много време насам, поне 2-3 години, говорим песимистично за бюджета, за икономиката, има апокалиптични сценарии и накрая, в крайна сметка, нещата върват. Дали върват добре или върват. Не виждаме да сме го закъсали. Нали така? Така е. Може би построихме завода за електромобили в Ловеч, това е ирония. Във всички съседни държави има многомилиардни проекти, във всички държави. България е единствената държава в Югоизточна Европа, където не знам от колко години назад няма нито една голяма интересна инвестиция на зелено. Някакъв голям завод да сме построили, нещо, което и ви да сте отразили. Няма такова нещо. Разбирате ли, ние се занимаваме от мисълта в началото на нашето предаване с разни нещица. С това се занимаваме. С пудели. Между другото, и това е, може би, и връзката и с демографията, за която, наистина, това е една голяма друга тема, която ми се струва важно да я поставим в нашето предаване, но когато няма тази икономика, за която вие говорите, има ли поне някаква визия за демографската криза или тя се остава едно клише просто? Няма клише. Правителството не се занимават с това. Аз предлагам многократно... А как трябва да се занимават? Три думи. Предлагам да се вдигне моето предложение от 20 на 25 хиляди лева за новородено дете на родителите. Второ, всички детски градини незабавно. Уважаемия господин кмет, има задача. И трето, предлагам като начало 4 пъти да увеличим детските надбавки месечно за всички деца. Това са само първите секунди, които мога да кажа. Ама и тук е замеряне с пари, господин Василев. Сигурно съм най-непопулист в цялата държава. Аз съм за... балансиран бюджет и бюджетни излишъци и въпреки това демографията да е приоритет, а другите прахосвания на бюджетни разходи да от след това. Само че за кой модел говорим тогава? За две деца в семейство? Повече. 2,1 е коефициента нужен, за да се поддържа стабилна популация, а ние имаме доста нарушени демографски тенденции. 50 и няколко хиляди деца имаме. Трябва да имаме над 100. Благодарим ви, господин Василев. Повече теми за размисъл, като че ли дадохме с изминалите минути, но то не е лошо. Защото... Ако имахме 120, щяхме да разкажем цяла управленска програма. Ще ги разпределим в няколко предавания, обещавам. Нямаме 120, но в няколко предавания ще го направим с вас. Благодаря още веднъж за този разговор. Продължаваме след секунди. Журналистиката, която поставя важни въпроси в фокуса на общественото внимание, търси отговорите или пък най-малкото, което би трябвало да постига, именно такъв размисъл, за който говорихме преди малко. Web Report 2024, седмо издание на конкурса за чиста журналистика на български интернет портал DIR.BG. Всяка година, уважаеми зрители, ви разказваме за този конкурс, който конкурс наистина сред многото конкуренция, очертаваща се с всяка изминалата година, мисля, че се награждават и се отличават и си говорим за колегите журналисти, които дават всичко от себе си, за да издигат професията и по-скоро гледат на нея от морална гледна точка. Много неща ми се иска да кажа, но ще дам сега думата на нашия гост, за който всъщност ще ни разкаже и за конкурса тази година. Главният редактор на DIR.BG, Никола Костадинов. Здравейте! Добро утро! Здравейте! Сега, моя стара тема е за това трябва ли изобщо да има награда за журналистика и какво означава за един журналист награда. Дали някой да ти каже браво или личното удовлетворение, че си свършил работата. Но струва ми се, че вашия конкурс ги обединява тези две неща. Да, обединява ги, но ние имаме по-важна цел от обикновената награда за обикновение, за единицата обикновения журналист. Вие вече казахте, че конкурсът е за седма поредна година, организира го DIR.BG. Ние събираме журналисти от конкурентни медии, които дават добрия пример в онлайн пространството и смятаме, че преди всичко този проект, този конкурс е една трибуна, на която да може да дадем още допълнителна публичност на техния труд. Държа, тук ще ме изслушате в началото важна информация, трябва да кажа на участниците, че остават само 8 дни, в които да дават своите материали. Влизат всички материали от 7 февруари миналата година до 30 април тази, т.е. още 8 дни.
Какъв тип материали влизат? Публикации в онлайн издания, публикации личен блог, личен влог и публикации в официални профили в социалните мрежи. Тук трябва да кажем, че имаме общо 6 категории. Това са икономика, общество, култура и изкуство, истински истории, технологии, иновации и спорт. Критериите какви са? Критериите, разбира се, журналистическо майсторство, творчество, уникалност на информацията, авторски материал. Много са важни източниците, да се позоваваме на авторитетни, доказани, проверена информация 5.55, БНТ и тези в нашия конкурс DIRBG. Също много е важно, че материали, които са участвали в предишния конкурс, не могат да участват в тази година. Какво друго да ви кажа? Важно е журито. Журито от 16 души, все знакови имена в нашата професия. DIRBG не участва с материали, но участва в журито. Аз съм най-малко знаковото име от всички. В това студио мисля, че мога да посоча вашата колежка Женя Танасова, мога да посоча Николай Петров от Общественото радио, мога да посоча и Кирил Вълчев от БТА. Любими наши колеги също така. Да. И наистина това пък предполага и една абсолютно обективна, сега колко безпристрастна, но мисля и това отзайно. Сега аз тук искам също да използвам за така последна важна информация. Искам да се обърна към журналистите от регионалните медии, тези, които са извън София. Тези, които нямат силата, която имаме тук в столицата, които не са организирани така, както сме ние тук, националните медии. Тези, които имат трудности с местната власт. Тези, които имат трудности с местните дерибеи, за съжаление, все още съществуват. Тези, които имат трудности с силните недъни. Колеги, пращайте каквото мислите, че си заслужава да получи национален отзвук. Пращайте материалите, които ви създават проблеми. Пращайте материалите, които отговарят на критериите в конкурса. Какво може да постигнете? Може да бъдете, казахте в началото, наградени. Ще дойдете на нашата церемония, ще се запознаете с журналистите от националните медии. Тях не трябва повече от награда. Ще обмените с тях контакти, ще обмените информация и ще си помагаме всичките заедно. Регионалните медии са в голяма, както всички медиите. Ние не трябва да се лъжим, тук си разменяме суперлативи. И ние не можем да кажем, че не сме в криза по много направления. Регионалните медии са затруднени, понеже те са сами срещу всички. Много от тях се изкушават, не ги съдя. Но си мога да си го обясня. Изкушават се с новите технологии, с кликбейт заглавията, с темите по света и у нас. Всъщност истинската, автентичната регионална журналистика е в проблем. И ние смятаме, че може да й помогнем в нашия конкурс. Да, тя е много важна тази журналистика. Колегите, кореспонденти, които всеки ден са най-близо до проблемите на дадените хора, да, в даденото населено място, за които ние няма как иначе да научим. Като казвате това, този тип конкурси и награди заздравяват ли журналистическата гилдия, която през годините, къде с основание, къде без основание, е подложена на много голям обстрел? Гилдията като такава, за която и вие говорите, един колега има проблем на дадено място, но всички застават зад него. Гилдията сама по себе си, ако не бъде подлагана на обстрел, значи, че не си върши работата както трябва. Аз отворих вратичка, че си разменихме, казахме си добри думи, но ако ние се грижим за нашата гилдия, трябва да си казваме и кривините. Те не са една, не са две. Много държа да бъда един от тези, които обръщат внимание на тих процес, който обаче върви много бързо около нас. Това озверяване в обществото, това разделяне на гидки, на гутници. Ние първо го виждахме по спортните събития, по футболните стадиони. После започнахме да го виждаме в политиката. Виждаме го вече и при нас в медиите. Оттам се пренася в обществото. И даже мога да ви дам конкретен пример как става прагматично. Новите технологии ни позволяват да разучаваме нашата аудитория. Преди я наричахме негово величество читатели, сега аудитория. Виждаме какво той търси и му го предлагаме в конкурентната борба за повече съдържание, за по-голям достиг до повече хора. Съответно, когато му даваме това, което той търси, ние го вкараме в една информационна фуния. Затваряме капаците за човека отстрани и му даваме още от същото. Този човек става маняк на информацията и оттам вече процесите пропорционално продължават в обществото. Губим средното място за консенсуса. И аз мисля, че това обединение на толкова медии, които всяка една от тях е конкурента към останалите, също едно място, в което може да проведем този дебат. Заздравява ли връзките между тях и за финал на разговор? И това, което казахте, впрочем, звучи много добре и е много хубаво и е така. Но такива конкурси наистина заздравяват ли връзките и спойката?
Вижте сега, конкуренцията, ние живеем в общество, което на конкуренцията би трябвало да заздрави. Но за да може да съществува това, което правим, ние, разбира се, трябва да дадем примера. И примерът е, че трябва да има място за консенсус. Даже, позволете ми да дам пример. Според зависимост от различните преводи, владетеля, княза, принца на Макиавели. Там е даден пример още в началото, някъде в първите 20 или 30 страница, че за да може владетеля да види какво се случва в долината, трябва да бъде на върха. Но за да види какво се случва на върха, трябва да го погледне от долината, както по същество е художника. Не трябва да забравяме, че абсолютизирането на истината е много голям проблем, който ще ни доведе щети. Ние трябва да знаем, че различните гледни точки, различните очи дават различни информации. Това прочит трябва да го даваме на хората около нас. Но именно Макиавели пише за управлението чрез страх и понякога и медиите влизат, за съжаление, в това русло, да всяват страх и да изпълняват подобни желания. Казахме още малко време за номинации. Кога ще станат ясни победителите? Победителите ще станат ясни, след като дойде срока 30 април. Получим всичките публикации. Тук трябва да знаят тези, които предстои да изпратят. Да, много са, но ако има нещо качество, то ще намери своето място. Не трябва да се плаши от голямата бройка. Ще се съберем журито, ще четем, ще отсяваме и накрая с много караници и много спорове, които, разбира се, ще бъдат породени от високото качество. Ще намерим решение, кои ще бъдат най-добрите и всичките те ще бъдат събрани на една така мила церемония, която ще отразим. Много ви благодарим. Успех на конкурса, успех на всички, които ще се явят в това много важно състезание. Нека така да го определим. Благодарим много. Да. Благодарим ви. Да. Никола Костадинов, главен редактор на DIRBG за Web Report 24-та. А сега, към инициатива и акция на Българския червен кръст, поредна с благотворителен характер, разбира се, от началото на месеца в хода кампания, с която ще бъдат подпомогнати над 600 000 души с хранителни пакети. Естествено, тя е насочена основно към онези, които живеят в материални лишения. Алекс Донев е в централата на Червения кръст, за да ни разкаже и повече. Алекс, добро утро! Добро утро, колеги. Акцията е в ход от 3 април и ще продължи до началото на лятото. Както и вие казахте, целта е да се подпомогнат тези, които имат най-голяма нужда. Акцията и кампанията не се случва за първи път, но повече за нея ще разберем от доктор Надежда Тодоровска, която е заместник генерален директор на Българския червен кръст. Добро утро. Добро утро. Българския червен кръст от 2007 година всъщност раздава храни по линия на Европейския съюз. Тази година е поредната, само че в новата програма, в новия програмен период на Европейския социален фонд плюс, програма подкрепа, и имаше едно прекъсване от година и половина, така че вероятно хората за това са помисли, че вече няма да се случва такова раздаване на храни, а те са изключително важни и полезни за хората в нужда, с затруднения в материално отношение, и това, което ние ще раздадем, ще им помогне на всяко едно семейство, на всяко едно домакинство да се справи по-лесно с предизвикателствата на времето, в което живеем. Нека да кажем, колко пакета ще раздадете в тази програма? Български червен кръст ще раздаде над 5300 тона храна. Всяко едно семейство, едночленно и двучленно, ще получи по един пакет, който ще е близо 11 кг. А тези, които са тричленни и повече, с повече членове в семейството, ще получат един пакет двоен, който е над 38 кг. Общо колко семейства ще бъдат подпомогнати по време на кампанията? Над 618 000 души ще достигне тази храна до тях, така че да могат да приемат много качествени храни, които Агенция за социално подпомагане, те предоставят храните в резултат на тръжните процедури, те ни предоставят и списъка на нуждаещите се, които ще получат, имат право да получат тази храна, и хигиенни материали. Тук искам да подчертая, че раздаването ще стане на два транша. Първият транш е само с храни, 15 вида храни, който ще продължи до 7 юни, и вторият транш ще обхване както храни, така и много хигиенни материали за всяко едно семейство. Това е важно да знае. И на практика ще се помогне на най-нуждаещите, които са подали по един или друг повод молба за подпомагане в Агенцията за социално подпомагане. Казахте 15 вида храни. Какво включват тези пакети?
Тези пакети включват много хубави продукти, като захар, брашно, олио, консерви, които имат ориз, спагети, консерви, които са готови за храна, като гювеч, пиле, фрикасе, риба. Тоест, това са хубави качествени храни, които както служат за приготвяне на някакво меню в семейството, така и за готова консумация. Самата кампания вече е в ход. Колко пакета, към колко семейства, хора успяхте да им подпомогнете? Различно е навсякъде, тъй като и навсякъде и списъка е различен. Да кажем, имаме около 5000 души, на които ще помогнем в Габрово и там вече сме стигнали около 50% раздаваемост, докато в Пловдивска област там имаме над 33 000 крайни потребители, които ще получат тази храна. И за момента сме някъде около 10% раздаваемост, което е малко обезпокоително, защото хората, които не дойдат да си получат храната сега, до 7 юни, те няма как след това да си я получат. Не могат да разчитат, че на втория транш им се даде или в допълнителната група, която отново получаваме като списък от Агенцията за социално подпомагане, няма да попаднат и там. Така че призовавам всички, които както в Пловдив, в София град, в големите градове, Бургас, имат така по-бавно се реагират и искат да отидат да си вземат полагащите им се продукти, да го направят на време, защото 7 юни е крайният срок и в крайна сметка всички, които работят на пунктовете, имат някакъв капацитет и няма да може накрая всички да бъдат обслужени. Много ви благодаря за това включване. Аз призовавам хората, които смятат, че имат нужда от такива материали, да влязат в сайта на Българския Червен кръст, където има възможност да разберат дали на тях им се полага и действително да се възползват от тази помощ, която е осигурена, така че храната да достигне до нуждаещите се. Алекс, благодаря ти за тази важна информация. Време за новини. Добро утро от мен, уважаеми зрители! Поредният дебат по отношение на модерна интерпретация на класическо литературно произведение породи британската постановка «Ромео и Джулиета», режисирана от Джейми Лойд. В пиесата Ромео ще бъде изигран от Том Холанд, а ролят на Джулиета е поверена на цветнокожата актриса Франческа Амеводе Ривърс, чиято раса стана повод за изсипване на редица от критики в социалните мрежи. Докъде се простират интерпретациите и до каква степен трябва да се придържаме към класическите сюжети, ще си говорим с режисьорът Лилия Абаджиева. Здравейте, госпожо Абаджиева. Много се радвам, че имам възможността да говоря именно с вас по тази тема, тъй като вие сте известна с работата си по текстове на Шекспир и дори в момента поставяте Ромео и Джулиета в Бургаския театър, който пък е първата премиера за тази година съответно. Аз мисля, че в момента ви намирам в театъра. Да, здравейте. Да, аз току-що приключих първата репетиция за деня. Утре е нашата премиера на Ромео и Джулиета в театъра Триана Бодевска. Разкажете малко повече не за премиерата, но за самия процес по създаването. С какво се отличава тази интерпретация? По някакъв начин така всички етапи от развитието ми като режисьор са свързани с Шекспир. Имала съм невероятната възможност и привилегия да поставям Шекспир не само в България, но през блъсъка на културни идентичности, да се срещна с различни театрални традиции, различни така школи въобще на театрално обучение. Поставяла съм Шекспир в Германия, в Русия, в Америка. Много често работя с студенти по английска литература, Шекспир в Кьонския университет. Сега в Великобритания именно се разви един обществен дебат, що се отнася до интерпретация на... То даже не е толкова заради самата интерпретация на произведението, а по-скоро заради актьорския състав, който беше подложен на много сериозни критики, тъй като знаете, че в последните години много често
класически произведения, класически сюжети биват по някакъв начин променени, за да има повече разнообразие в, в актьорския състав. Запозната ли сте с този казус и как, къде изобщо е границата между интерпретацията и класическото произведение? Ами вижте, самия Вонегът казва, колкото читатели, толкова романи. И според мен същото важи и за не само за пиесите на Шекспир, въобще за всяко драматургично произведение. Тоест, всяка интерпретация сама по себе си уникална. Не мисля, че... не знам, не съм проследила този дебат, за който вие говорите, но едва ли интерпретацията може да се сведе само до, така да се каже, до каста. Аз където и да съм поставила, да кажем, в извън България, винаги съм правила кастинг, за да, така, за да мога да разбера дали тези актьори, с които следва да работя и следва да имам репетиционен процес, по някакъв начин можем да, да, как да кажа, да говорим на един език, дали те биха така приели начина, по който аз репетирам Шекспир и по който всъщност така развивам театралната си лексика. В много случаи започнаха хората да възроптават така, може би това е в социалните мрежи до някъде изолирано явление, заради това, че се взема някое произведение и то се прави с хора, които са с различен цвят на кожата от това, с което сме свикнали да гледаме години наред в, в самото произведение. Но в крайна сметка това по някакъв начин повлиява ли самия сюжет, самата, самата пиеса, самото действие, което се случва, или това е просто избор на актьорски състав, крайна сметка? Ами вижте, първо смятам, че този въобще разговор е политически некоректен. От друга страна, къде отива, така да се каже, свободата на, на творците. Също така мога да ви кажа, че Шекспир е интерпретиран през вековете много. И може би той по никакъв начин нямаше да има тия естетически, философски и театрални натрупвания, ако не беше всъщност толкова много поставян и толкова много интерпретиран. Да кажем, ето в, в годините на късния социализъм, Хамлет, понеже има такъв един театрален Шекспир, един шекспировед, не просто театрален изследовател, Ян Кот, който нарича Шекспир наш съвременник. Така това е цяла негова така философска постановка и философия въобще, как можем да гледаме през света на Шекспир като на проблеми, които може да изследваме в съвремието, в което живеем. И мога да ви кажа, че е имало наистина един такъв спектакъл. Една такава, мисля, че ако не се лъжа, полска интерпретация, в която Хамлет, знаете, че така сюжета на Хамлет, но там има един Полони, през когото така е изведено действието, че едва ли не той е бил привиждан не само от режисьора и актьорите, които са правили пиесата, но и от публиката, като все едно представител на, на тайните служби. Тоест, искам да кажа, че Шекспир, както всички велики не просто драматурзия, писатели, дават така възможност и много свободни валенции. От една страна свободни валенции за интерпретация, защото по някакъв начин изследват човешката природа през комедийното, през драматичното, но и през някакси, през едва ли не всички архетипни човешки взаимоотношения. Вие споменахте, че колкото пъти е поставен Шекспир, толкова пъти е имало и различни интерпретации съответно. Интересно ми е през вашата режисьорска призма, какво е за вас Шекспир? Ами Шекспир за мен е път към себепознание и мисля, че за всеки сериозен актьор е път за към себепознание, към изследване, към посветеност. Някакси пиесите на Шекспир са като драматургичен аналог на опитите на Монтен.
извън драматургичната плът, която се характеризира не просто само с поетика и не защото са писани в стих, с едно бързо сменящо се театрално действо, преминаване през перипетиите на сюжета по все едно дали през комедиите или трагедиите му, може да се каже по един начин, който бихме могли да сравним дори с модерния киноезик и модерния киномонтаж. Още повече, че ние не можем да си представим по какъв начин са били играни пиесите на Шекспир във времето, в което той ги е писал само за сцена. Той никога не си е представил, че неговите пиеси така ще го надживеят. Той мисли, че така едни негови две поеми така биха останали и биха, как да кажа, увековечили името му. Но като пример мога да ви дам това, че, да кажем, има доказателства, че Ромео и Жулиета е играна за 2 часа и половина, пък тя на маса се чете за 4 часа. Тоест, това са едва ли не, ние можем да си представим, или поне аз си ги представим като едни актьори-гладиатори. В Ромео и Жулиета някакси тук стои триумфа на любовта, любовта, която не по никакъв начин не може да, как да кажа, да мисли, за да предвижда последствията. От действията, които предприема съответно. Много ви благодаря за този разговор. Пожелаваме успех на вашата премиера и аз пожелавам на всички зрители, които ни гледат, в крайна сметка да отидат и да се докоснат до тази магия, защото ние не мисля, че можем да го опишем с думи. Поне моят личен опит е, че винаги чувството, когато отидеш в театъра и гледаш на живо произведението, не може да бъде после възпроизведено просто с думи. Така че наистина. Театърът е изкуство на живото изпълнение, той няма как да бъде разказан. Той трябва да бъде съпреживян. Театърът властва над мимолетното, актьорът също властва над мимолетното. Абсолютно е така. Да. Много ви благодаря. И аз благодаря. Ако сте вече на около 99% будни, сега този 1% веднага ще ви го дадат нашите любими, незаменими и единствени Надя и Стефан. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Добро утро! Само чуйте какво се носи от нашото студио. Вижте, Ева Перчемлиева е тук, Ангел Демирев ще ни отнеса. Това е цинга, манга, фънк, ще свирят на живо невероятно. И след това ще говорим за теорията на големия зарив с доцент Владимир Божилов. Оставете ни в момента. Пейки, говори, ти не знам как е по-точно. Те го могат. Да. Те могат много неща. 100% будни. Останете с програмата на БНТ. Благодарим ви, че бяхме заедно. Утре в 5.55 продължаваме. Спокоен ден и довиждане. Добър ден.